6. Еволюцията на жертвоприношенията на хора. 8961-980,6 Принасенето в жертва на хора беше косвен резултат от канибализма, точно както и средство за избавление от него. Обичаят да се изпращат духове заедно с покойника за съпровождането му в задгробния живот също доведе до отслабване на практиката на канибализма, тъй като не беше прието да се изяждат пожертваните хора. В една или друга форма, в един или друг период нито една раса не беше напълно свободна от тези човешки жертви, макар че в сравнение с другите андонитите, нудитите и адамитите се отличаваха с най-малко пристрастие към канибализма. 2, 9807 жертвоприношението на хора беше практически повсеместно. То се запазваше в религиозните обичаи на китайците, индусите, египтяните, древните евреи, емесопотамци, гърци, римляни. Много други народи и дори до не отдавна съществуваше сред изостаналите племена на Африка и Австралия. Цивилизацията на американските индианци от по-късния период започна с канибализма и затова потъна в човешките жертви, особено в Централна и Южна Америка. Халдеите първи се отказаха от принасенето в жертва на хората, в обичайни случаи, заменяйки ги с животни. Преди около 2000 години мекосърдечен японски император въведе в практиката глинените изображения, които принасяха в жертва вместо хора, но в Северна Европа жертвоприношението на хора изчезна едва преди по малко от 1000 години. В някои изостанали племена хората и досега доброволно принасят себе си в жертва, което е разновидност на религиозното или ритуалното самоубийство. Някога шаманът на едно от племената заповяда да се принесе в жертва дълбоко уважаван старец. Хората се възмутиха и отказаха да се подчинят. Тогава старецът се лиши от живот чрез ръцете на собствения си син. Древните. Действително вярваха в този обичай. 8963980,8 980,8. Историята не знае по-трагичен и трогателен случай. Характерен за разкъсващите душата разногласия на древните и почитани от векове религиозни обичаи с противоположните изисквания на развиващата се цивилизация от древноеврейското повествование за Евтай и неговата единствена дъщеря. Следвайки обичая и действайки, подтикван от благи намерения, този човек даде безразсъдна клетва, сключвайки съглашение с Бога на битките и съгласявайки се да заплати определена цена за победата над своите врагове. Тази цена се заключаваше в това, да принесе в жертва първия, който излезе от вратите на неговия дом, за да го посрещне при. Връщането му от дома. И Евтей предполагаше, че ще може да се възползва от един от верните си роби, но се случи така, че да го поздрави по случай връщането му вкъщи. излезе неговата единствена дъщеря. И така, независимо, че в този случай става дума за сравнително на отдавнашно време и, по общо мнение, за цивилизован народ, тази прекрасна девойка, след два месеца, прекарани в оплакване на своята съдба, действително беше принесена в жертва от своя баща, с одобрението на неговите съплеменници. И всичко това беше извършено независимо от факта, че Мойсей беше наложил забрана над принасенето в жертва на хора. Но мъжете и жените изпитват влечение към глупавите и ненужни клетви, а в тези времена хората смятаха всички такива обещания за истински свети. 8 9 9811 в древността. Пристъпвайки към строителството на някакво значително здание, обикновено умъртвяваха човек като жертва за основите. Така се появяваше призракът дух, охраняващ и защитаващ стоежа. Древните китайци, смятайки да отлеят камбана, трябваше да следват изискванията на обичая, да жертват като минимум една девойка за подобряване на качеството на камбанния звън. Избраната девойка хвърляха жива в разтопения метал. 8965-981,2 сред много групи съществуваше вековният обичай да зазиждат живи роби в имащи важно значение стени. В по-късни времена североевропейските племена започнаха да зазиждат сянката на някой минаващ, вместо да погребват живи хора в стените на нови здания. Китайците погребваха в стената тези работници, които са умрели при строителството. 8966 981,3, при издигането на стените на Ерихон палестинският цар, положи в основата първия си син Авирам, зазида във вратата по малкия си син Сегуб. Независимо, че това стана сравнително неотдавна, този баща не само зазида двамата си синове живи в ниша в основите на градските врати, но и неговите действия се описват като извършени по повеля на господа. Мой се избрани такива жертви в основите, но скоро след неговата смърт израилтяните се върнаха към тях. Съществуващият в 20 век ритуал по поставянето на дребни украшения и паметни знаци в краегълния камък на нов дом напомня първобитните жертви, зазиждани в основите. 8967981,4 В течение на дълго време съществуваше обичай да се посвещават първите плодове на духовете. Всички тези обреди, по-настоящен повече или по-малко символични, са останки от древните ритуали, включващи принасенето в жертва на хора. Жертването на първородното дете беше широко разпространено сред древните народи, особено сред финикийците, които последни се отказаха от тази практика. При жертва, обикновено казваха «живот за живот». Сега, погребвайки тялото, вие казвате «прах при праха». 8968981,5, макар че зрелището на Авраам, принуден да лиши от живот своя син Исаак, е шокиращо за цивилизованите чувства, то не беше нещо ново или необичайно за хората от онази епоха. В продължение на дълго време бащите, следвайки обичая, в минути на огромно душевно напрежение, жертваха своите първородни синове. Сред много народи има аналогични предания, тъй като някога съществуваше всемирна и дълбока вяра в това, че при всяко изключително или необикновено събитие е необходимо да се принесе в жертва човек. 7. Преобразуването на жертвоприношенията на хора. 8971 981,6 Мойсей се опита да сложи край на принасенето в жертва на хора, заменяйки го с откуп. Той въведе систематичен план, който позволи на неговия народ да се избави от най-лошите последствия от необмислени и безразсъдни клетви. Земята, собствеността и децата можеше да изкупиш за определена сума, която се изплащаше на жреците. Тези групи, които престанаха да принасят в жертва своите първородни, скоро получиха огромно предимство пред по-малко прогресивните съседи, продължаващи да извършват тези зверства. Много изостанали племена не само бяха изключително отслабени от загубата на синовете си, но често пъти при тях се прекъсваше даже приемствеността на вождовете. 8972-982,1 Вследствие на изчезващото жертвоприношение на хора беше обичай да се мъже с кръв прагът за защита на правородния син. Често това се извършваше по време на един от свещените празници през годината. Някога ритуалът се изпълняваше в повечето региони на света, от Мексико до Египет. 982,2, даже след като повечето хора престанаха да извършват. Ритуални убийства на деца съществуваше обичай да се захвърля е младенецът на произвола на съдбата, оставяйки го в пустинята или на. Вода в неголяма лодка. Ако детето оцеляваше, смятаха, че това е станало благодарение на вмешателството на боговете. Така, съгласно легендите, боговете спасиха Саргон, Мойсей, Кир и Румул. След това се появи обичаят да се превръщат първородните момчета в свещена жертва, оставяха ги да пораснат, след което, вместо да ги убиват, ги изгонваха от къщи. Такъв е происходът на колоните. Римляните се придържаха към този обичай в своята програма за колонизация. 8974-982,3 Жертвоприношението на хора доведе до появата на Много причудливи съчетания на сексуалната разпуснатост с първобитното поклонение. В древността, ако жената се сблъскваше словец на глави, тя можеше да си откупи живота, отдавайки му се. По-късно девойката, избрана за свещена жертва на боговете, можеше да вземе решението да откупи своя живот, посвещавайки своето тяло на пожизнена свещена сексуална служба в храма. Така тя можеше да изработи пари за своя откуп. Древните смятаха за изключително облагородяващи половите отношения с жена, изкупваща по този начин своя живот. Връзката със свещената девойка беше религиозен ритуал, който, освен всичко, служеше като приемливо оправдание за получаването на обикновено сексуално удовлетворение. Това беше разновидност на ловка самозаблуда, на която с удоволствие се предаваха както девойките, така и тези, които се ползваха от техните услуги. Нравите винаги изостават от еволюционния прогрес на цивилизацията, одобрявайки подревните и варварски сексуални обичаи на развиващите се народи. 8975982,4 съответно осветеният разврат се разпространи по цяла. Южна Европа и Азия. Сред всички народи парите заработени са. Храмова проституция се смятаха за свещени, това беше висок дар, предлаган на боговете. Най-добрите типове жени се стичаха на пазарите на храмовия секс и посвещаваха своите заработки на всевъзможни свещени служби и обществено полезни дела. Много жени от висшите класи натрупваха своята зестра благодарение на временна сексуална служба в храмовете и повечето мъже предпочитаха да вземат за съпруги такива жени. 8. Изкуплението на заветите 8.9.8.1.982.5. Изкупителните жертви и храмовата проституция бяха в действителност видоизменени от жертвоприношенията на хора. След това се появи мнимото жертвоприношение на дъщери. Този ритуал се състоеше в кръвопускане с посвещаване на себе си на пожизнена девственост и беше морална реакция на подревното храмово разпътство. Впоследствие дървствениците посвещаваха себе си на служене, състоящо се в поддържането на свещения храмов огън. 8.9.8.2.982,6. В края на краищата хората започнаха да допускат, че жертването на някаква част от тялото може да замени подребната и пълна човешка жертва. Физическото усъкътяване също се смяташе за приемлива замяна. Като жертва се предлагаха коси, ногти, кръв и даже пръсти на крака или ръката. По-късният и почти повсеместен ритуал по обрязването беше следствие от култа на частичната жертва, той носеше изключително жертвен характер, без каквито и да било. Хигиенни съображения. При мъжете обрязваха крайната плът, а при жените пробиваха ушите. 8983-983,1, в последствие, вместо да отрязват пръстите, започнаха да ги свързват заедно. Бръсненето на главите и подстригването на косите също бяха видове религиозно посвещаване. Първоначално превръщането на мъжете в евноси беше видоизменение на представата за човешката жертва. Пробиването на носа и устните и досега се практикува в Африка, а татуировката е видоизменена художествена форма на подревния и примитивен обичай да се оставят на тялото белези. 8984-983,2, съответно под влияние на прогресивните учения обичаят за принасене на жертви започна да се свързва с понятието завет. Накрая се появи представа за боговете, сключващи постоянен договор с човека, което стана важна крачка в стабилизиране на религията. Законът, завет, изкластва сполуката, страха и суеверието. 89859833,3 Човекът не можеше даже да мечтае за сключването на договор с Божеството, докато неговата представа за Бога не достигна ниво, на което управителите на Вселената се смятаха за заслужаващи доверие. Древната представа на човека за Бога беше до толкова антропоморфична, че той беше неспособен да си представи надежно Божество, докато сам не стана относително надежден, нравствен и етичен. 983,4, но накрая мисълта за съюз с боговете стана реалност. С времето еволюиращият човек придоби такова морално достоинство, че се осмели да сключва договори със своите богове. Така жертвоприношението постепенно се превърна в игра в Философска сделка с Бога Всичко това беше нов начин за застраховане против нещастия или по-скоро усъвършенстван метод за поопределено придобиване на успех. Не се заблуждавайте, ранните жертвоприношения не бяха безвъзмезден дар към боговете, доброволен израз на признателност или благодарност, те не бяха и проява на истинско поклонение. 8987983,5 Примитивните форми на молитва бяха на нещо друго, а търговия с духовете, спор с боговете. Това напомня разменната търговия, в която молбите и убежденията се предлагаха в обмен на нещо по-реално и скъпоструващо. Развитието сред хората на търговски отношения внедри духа на търговията и разви изкуството на стокообмена. Сега тези черти започнаха да се проявяват човешките методи на поклонение. И така, както едни хора умееха по-добре да търгуват, отколкото други, така и молитвите на едни хора се смятаха за по-добри, отколкото молитвите на други. С голямо уважение се ползваше молитвата на справедливия човек. Справедлив човек беше този, който се е разплатил с духовете, напълно е изпълнил всяко ритуално задължение по отношение на боговете. 8.9.8.8.983,6 – ранната молитва едва ли беше поклонение, че беше сделка моляване за здраве, богатство и живот. И в много отношения с течение на времето молитвите малко се измениха. Те както и преди се. Четат по книги, произнасят се про форма и се изписват за прикрепване. На колела или за окачване по дърветата, за да може духането на вятъра да освободи човека от необходимостта да хаби собственото си дихание. Девет жертвоприношенията и причастията. 8991-983,7 Еволюцията на орантийските ритуали издигна жертвоприношението на хората от нивото на кървавото човекоетство до по-високи и символични нива. Древните ритуали по жертвоприношение породиха последващите ритуали на причастието. Още сравнително неотдавна само жрецът опитваше канибалската жертва или капка човешка кръв, след което всички останали ядяха заменящото човека животно. В по-късни времена тези древни представи за откупа, изкуплението и заветите се превърнаха в обреди по причистяването. И цялата тази еволюция на ритуалите оказа огромно социализиращо въздействие. 8992984,1 във връзка с култа към Божията майка в Мексико ина. Други места с времето започнаха да използват пречистването с кулачета и вино, вместо с плът и кръв, атрибути от по-древното жертвоприношение на хора. В продължение на дълго време юдите използваха този ритуал по време на празнуването на Пасха и именно от този обред в възникна християнската версия на причастието. 8993-984,2 Древните социални братства се основаваха на ритуала пиене на кръв, ранната еврейска община се скрепяваше с кървава церемония. Ап Павел се готвеше да създаде нов християнски култ към кръвта на Вечния Завет. И макар, че обремени християнството с ненужни учения за кръвта и жертвите, той действително веднъж и завинаги приключи с доктрините, които изповядваха изкупление. Посредством човешки или животински жертви. Неговите теологични компромиси показват, че даже откровението трябва да се подчинява на постепенното управление на еволюцията. Съгласно от Павел Христос, стана последната изчерпваща жертва, и сега Божественият съдия е удовлетворен напълно и завинаги. 8994 984,3 така. В продължение на много векове култът към жертвоприношенията се превърна в култ към причастието. Затова причастията на съвременните религии са законни приемници на отблъскващите древни церемонии на жертвоприношенията на хора и още по-древните канибалски ритуали. Много и до сега зависят от кръвта за спасение, но това в крайна сметка придоби образен, символичен и мистичен характер. 10. Опрощаването на греха. 984,4 – древният човек можеше да осъзнае разположението на Бога само чрез жертвоприношения. Съвременният човек е длъжен да си изработи нови методи за самоосъзнаване на спасението. Съзнанието за греха продължава да живее в разума на смъртните, но представите за спасение са отживели и устарели. Реалността на духовните потребности се запазва, но интелектуалният прогрес разруши предишните пътища за постигане на мир и утешение за разума и душата. 89102984,5 грехът трябва да бъде преосмислян като преднамерено нелоялно отношение към божеството. Съществуват няколко степени на нелоялност, непълната лоялност или присъщата нерешителност, раздвоената лоялност, свойствена на конфликтността, изчезващата лоялност, присъща на безразличието и загубата на лоялност, която се изразява в следване на безбожни идеали. 89103 984,6 Чувството или усещането за вина е осъзнаване на нарушаването на нравите, то незадължително е грях. Ако няма съзнателна нелоялност към Божеството, няма и истински грях. 89104 984,7 Възможността за осъзнаване на вината е знак за трансценденталното различие на човека. Този знак не заклеймява човека като подлосъщество, а обратно отделя го като създание на потенциално величие и вечно възходяща слава. Такова чувство за недостоинство е начален стимул, призван бързо и успешно да доведе към тези завоевания на вярата, които извеждат смъртния разум към величествените нива на нравственото благородство, космическата проницателност и духовен живот. Тъй като всички значения на човешкото съществуване се превръщат от временни във вечни и всички ценности се възвисяват от човешки до божествени. 89105 984,8 Покаянието, признаването на греха е мъжествено съпротивляване на нелоялността, но то в никакъв случай не смекчава. Пространствено-времевите последствия от такава нелоялност. Но. Покаянието, искреното осъзнаване на природата на греха е задължително за религиозния растеж и духовния прогрес. 89106-985,1 Опрощаването на греха от Божеството е възобновяване на отношението на лоялност, което следва след периода на осъзнаване. От човека на прекратяването на тези взаимоотношения в резултат от съзнателен бунт. Опрощението не е нужно да се търси, достатъчно е то да се приеме като осъзнато възстановяване на отношенията на лоялност между създанията и създателя. И всички верни Божии синове са щастливи, предани в служенето и постигат все нови успехи в своя възход към рая. 89107 985,2 представено от Ярка Вечерна звезда на Небадум. Книгата Орантия. Документ 89, части съдържание. Документ 91. Документ 90. Шаманство, знахари и жреци. 9001 986,1. В своята еволюция религиозните обреди изминаха. Пъти от примиренията, отклоненията, заклинанията, принужденията, умиротворяванията и умилостивяванията до жертвоприношенията, изкуплението и спасението. Методите на религиозните ритуали започнаха с примитивните култове, преминаха през стадия на фетишите и се издигнаха до магиите и чудесата, когато в отговор на понататъчното осложняване на представите на човека за свръхматериалните сфери ритуалът стана посложен, той не можеше да не се окаже във властта на знахарите, шаманите и жреците. 9002-986,2 постепенно, с развитието на представите на първобитния човек, духовният свят започна да се смята за глух към обращенията на простите смъртни. Само изключителните хора можеха да се удостоят с вниманието на боговете, само на обикновеният мъж или на обикновената жена можеха да бъдат чути от духовете. Така религията навлиза в нова фаза, този стадий, на който тя постепенно преминава в ръцете на посредници, между вярващите и обектана. Поклонение непременно стои знахар, шаман или жрец. И днес повечето орантийски системи на организираната религиозна вяра преминават през това ниво на еволюционно развитие. 9003-986,3 Еволюционната религия се ражда от простия и всесилен страх, страха, който овладява човешкия разум при сблъскване с неизвестното, необяснимото или непостижимото. Съответно религията постига изключително простото осъзнаване на всемогъщата любов, която неудържимо изпълва човешката душа, пробудила се към разбирането за безграничността на чувствата на всеобщия баща към синовете на Вселената. На началото и завършването на религиозната еволюция отделят дългите векове на шаманите, които приемат да застанат между човека и Бога като посредници, толкователи и молители. Едно Първите шамани – знахарите 9.0.1.1.986.4 – Шаманът е високопоставен знахар, ритуален магиосник и централна фигура във всички обреди на еволюционната религия. В много племена шаманът изпревари по ранкова началника, което положи началото на господството на църквата над държавата. Понякога шаманът действаше като жрец и даже като църстващ жрец. В някои последващи племена съществуваха както древни шамани знахари, прорицатели, така и появилите се по-късно шамани жреци. И в много случаи длъжността на шамана ставаше наследствена. 9.0.1.2.986.5, тъй като в древността всичко ненормално се обясняваше с обладаност, всяка поразяваща душевна или физическа ненормалност се смяташе като достатъчно основание за това да станеш знахар. Много от тези мъже бяха епилептици, много от жените – истерички, и в далечното минало на тези два типа се падаха множество случаи на инспирация, а също обладаност от духовете и дявола. Много от тези най-древни жреци се отнасяха към типа хора, които в по-късни времена наричаха параноици. 901-3-987,1, макар и способни на мошеничество в дреболите, абсолютното мнозинство шамани вярваха в факта на своята обладаност от духове. Жените, способни да влизат в транс или каталептичен припадък, се превръщаха в могъщи шаманки, в последствие такива жени ставаха прорицателки и сепиритични медиуми. Техните каталептични трансове обикновено включваха мнимото общуване с духовете на умрелите. Много шаманки бяха и професионални танцорки. 901, 4, 987, 2, но не всички шамани бяха жертва на самоизмама, много. От тях бяха ловки и умели мошеници. С развитието на този занаят отновака се изискваше 10 годишно ученичество, период на лишение и самоотречение, преди да стане знахар. Сред шаманите се установи професионален стил на обличане и тяхното поведение се отличаваше с тенственост. Те често използваха наркотични средства, с помощта на които въвеждаха себе си в определени физически състояния, поразяващи и озадачаващи съплеменниците им. Ловките трикове изглеждаха на простите хора свръхестествени и хитрите жреци първи започнаха да се ползват отговорене чрез тумаха. Много от древните. Шамани непроизволно изпадаха в хипноза, други предизвикваха самохипноза, продължително взирайки се в своя път. 9015987,3, макар че много шамани прибягваха към подобни. Уловки и мошеничество, тяхната репутация като класа се основаваше все пак на очевидни постижения. Ако шаманът претърпеше несполука и не можеше да представи правдоподобно обяснение, то него или го понижаваха, или го убиваха. Затова честните шамани загиваха още в ранна възраст, оживяваха само хитрите актьори. 90169874 именно шаманизмът и за цялостното управление на племенните дела от ръцете на най-старите и най-силните и го предаде на хитрите, умните и далновидните. Два е ритуалите на шаманите. 90219875 викането на духове представляваше крайно точна и изключително сложна процедура, сравнима с съвременните църковни обреди на древен език. Отдавна хората се стремяха към свръхчовешка помощ, откровение, и те вярваха, че шаманите действително получават такива откровения. Макар че шаманите използваха цялата сила на своето внушение, то беше почти винаги негативно, едва в последно време започна да се използва методът на положителното вношение. На ранния стадия от развитието на своя занаят шаманите започнаха да се специализират в области като сътворяване на дъжд, лечение на болести и разследване на престъпления. Но основната им функция се заключаваше не в Лечението на заболявания, а по-скоро знания и подчинение на себе си на съпровождащите живота опасности. 9.02.2987,6 – Древната черна магия, както религиозна, така и светска, се наричаше бяла, когато с нея се занимаваха жреци, ясновици, шамани и знахари. Тези, които практикуваха черна магия, се наричаха чародеи, вълшебници, магове, вещици, магиосници, некроманти, заклинатели и гадатели. С времето всички подобни контакти с свръхестествени сили започнаха да се отнасят или към магиосничеството, или към шаманството. 9.023987,7 магиосничеството включваше магията, която се правеше от предишните, обикновени и непризнати духове. Шаманството имаше работа с чудеса, дело на ръцете на обикновени и признати племенни богове. В по-късни времена магиосникът започна да се асоциира с дявола и така се установиха предпоставки за многобройни и сравнително на отдавнашни случаи на проява на религиозна нетърпимост. За много първобитни племена магиосничеството беше религия. 9.024.987.8 Шаманите свято вярваха в значението на случая за. Разкриване волята на духовете, преди вземането на решение, те често хвърляха жреби. Съвременните останки от тази тенденция са видни не само от примера на многото хазартни игри, но и в добре известното броене. В древността този, до когото завършваше броенето, трябваше да умре, по-късно той се превърна във водещ в някои детски игри. Това, което беше сериозна работа за първобитния човек, се превърна в развлечение за съвременното дете. 9.0259881 знахарите изцяло се доверяваха на знаци и знамения. Например, когато чуеш как шумолят върховете на черничевите дървета, пробуди се за действие. Още на ранния етап на съществуване на човешкия род шаманите обърнаха своето внимание към звездите. По целия свят започнаха да изповядват и практикуват първобитна астрология широко разпространение получи и тълкуването на сънищата. Скоро след това се появиха тези истерични шаманки, които заявяваха, че са способни да общуват с духовете на умрелите. 9026-988,2, макар че сътворителите на дъжда или шаманите на времето се появиха още в древността, те се запазиха чак до наши дни. За ранните земеделци жестокото засушаване означаваше смърт, затова първобитната магия обръщаше повече внимание на управлението на времето. Времето и досега е обичайна тема за разговор на съвременните хора. Всички древни народи вярваха в способността на шамана да извиква дъжд. Но в случай на провал него като правило го. Обиваха, ако не успееше да представи за своя оправдание уважителна. Причина 9027 ,3, отново и отново императорите изгонваха астролозите. Но те винаги се връщаха, защото народът вярваше в техните способности. Невъзможно беше да ги прогониш, а още в 16 век след Христа църковните и държавни ръководители на Запада покровителстваха астрологията. Хиляди по общо мнение умни хора и досега вярват в това, че човек може да се роди под щастлива или нещастна звезда, че взаимното разположение на небесните светила определя изхода на различните земни начинания. Лековерните и досега са постоянни клиенти на гадателките. 9. – гърците вярваха в силата на съвета на оракулите, китайците използваха магията за защита от демони, шаманството процъфтяваше в Индия и то и досега открито съществува в Централна Азия. В много райони на света от него се отказаха едва в последно време. 9029988,5 от време на време се появяваха истински пророци и учители, осъждащи разобличаването на шаманизма. За последните сто години такъв пророк се появи даже сред изчезващите червени хора. Това беше тенсквата от племето Шони, предсказал слънчевото затъмнение през 1808 година и осъдил пороците на белия човек. Много истински учители се появяваха в различни племена и в различни раси през дългите векове на дългата история на еволюцията. И те винаги ще се появяват, за да могат във всяка епоха да отправят призив към тези шамани и жреци, които се противят на всеобщото образование и се опитват да спрат научния прогрес. 90210 988,6 с помощта на различни начини и нечесни методи. Древните шамани си създадоха репутацията на глъшата и на Бога. Ви. Стражи на съдбата. Те разсеха новородените с вода и им даваха имена. Те обрязваха крайната плът при момчетата. Те възглавяваха погребалните процеси и обявяваха за успешното пристигане на покойника в света на духовете. 90211-988,7 шаманстващите жреци и знахари нарядко ставаха много богати хора, които натрупваха състояние за сметка на различни възнаграждения, приемани под формата на пожертвувания пред духовете. Твърде често в ръцете на шамана преминаваше цялото материално богатство на неговото племе. След смъртта на богатия. Човек неговото имущество обикновено се разделяше по-равно между шамана и някой обществена или благотворителна организация. Такава практика и досега се съхранява в някои райони на Тибет, където половината от мъжкото население се отнася към тази непроизводствена класа. 9 0 1 989,1 шаманите се обличаха добре и обикновено имаха по няколко жени, свободни от всякакви племенни ограничения, те станаха първата аристокрация. Непрекъснато и навсякъде това бяха хора с неизменно съзнание и морал. Те се разправяха със своите съперници, обявявайки ги за вещици или магиосници, и често придобиваха такова влияние и власт, че подчиняваха на себе си вождовете или царете. 90213-989,2 Първобитните хора се отнасяха към шаманите като към неизбежно зло, от шаманите се боеха, но не ги обичаха. Древният човек уважаваше знанието, той почиташе и възнаграждаваше мъдростта. Шаманът беше на първо място мошеник, но преклонението пред шаманизма добре показва каква цена се наложи да се заплати за. Мъдростта в процеса на еволюцията на човечеството. Три в теорията за болестта и смъртта в шаманството. 9031989,3, тъй като древният човек смяташе, че той и неговото материално обкръжение непосредствено реагират на капризите на духове и призраци, то не е удивително, че материалните въпроси заемаха особено място в неговата религия. Съвременният човек решава своите материални проблеми като такива, той разбира, че материята се подчинява на разумно управление от интелекта. Първобитният човек също се опитваше да видоизмени и даже да подчини на себе си физическите проявления на живота и енергията, и тъй като ограниченото разбиране на космоса го доведе до вярата в това, че призраците, духовете и боговете лично, непосредствено и изцяло контролират живота и материята, то той не можеше да не се опита да завоява разположението и поддръжката на тези свръхчовешки сили. 9032989,4. В тази светлина стават понятни много и рационални и необясними страни от древните култове. Култовите ритуали представляваха опит на първобитния човек да подчини на себе си този материален свят, в който той се оказа. И много от неговите усилия бяха насочени към продължаване на живота и осигуряване на здравето. Тъй като всички болести и самата смърт изначално се смятаха за духовни явления, то шаманите, изпълняващи задълженията на знахари и жреци, неизбежно ставаха също така лекари и хирурзи. 9033989,5 Първобитният интелект може да бъде ограничен от недостиг на знания, но при всичко това той е логичен. Когато замислящите се хора наблюдават болестта и смъртта, те се стараят да разберат причината за тези нещастия и съгласно своето разбиране шаманите и жреците предлагаха свои теории за болестите. 9034989,61 призраци, пряко въздействие на духовете. Първата хипотеза, издигната като обяснение на заболяванията и смъртта, се заключаваше в това, че духовете предизвикват болест, отклонявайки душата от тялото, ако на душата не се отдаде да се върне, настъпва. Смърт Древните хора до толкова се боеха от тези болестотворни призраци, че болните нерядко ги захвърляха даже без храна и вода. Независимо от това, че тези убеждения се градяха на погрешни възгледи, те осигуряваха надежна изолация на поразените от недък хора и предотвратяваха разпространението на инфекциозните заболявания. 9.0.3.5.989.7.2 Насилие – очевидни случаи В някои случаи причините за травми или смърт биваха толкова очевидни, че те бяха скоро иззети от категорията на въздействие на духовете. Смъртта или раняването, получени в сражения или в схватка с животни, а също така и други лесно познаваеми фактори, се смятаха за естествени явления. Но в течение на дълго време хората вярваха, че духовете са все пак виновни за закъснялото лечение или за възпалилите се рани, даже ако те се бяха появили вследствие на естествени причини. Ако не им се отдаваше да открият естествения фактор, то за виновни за болестта и смъртта пак се смятаха призраците. 90-36-990,1 и днес в Африка и на други места се срещат примитивни племена, които убиват някого от съплеменниците си при всяка насилствена смърт. Техните знахари показват виновните. Ако майката умира при раждане, то детето веднага го одушават живот за живот. 90 3, 7, 990, 2, 3. Магия, влияние на враговете Много болести се Смятаха за резултат от магиосничество, урочасване и магически насочен лък. По едно време беше наистина опасно да сочиш някого с пръст. Соченето с пръст и досега се смята за невъзпитано. В случай на непонятно заболяване и смърт, древните хора устроиваха официално дознание, отваряха тялото и стигаха до някакви изводи относно причините за смърта. В противен случай смърта се приписваше на магиосничество, което изискваше екзекуция на виновния за него магиосник. Тези древни следствени аутопсии спасиха живота на много мними магиосници. В някои племена се смяташе, че човек може да умре в резултат от собственото си магиосничество и в такива случаи никой не се смяташе виновен. 9038 ,3 ,4. Грях – наказание за нарушаване на табуто. Не чак толкова отдавна се смяташе, че болестта е наказание за грях, личен или родов. Сред народите, преминаващи този етап на еволюцията, преобладава теорията за това, че човек може да заболее само в резултат от нарушаването на табу. В такива поверия болестта и страданията носят стрелите на вседържителя. В течение на дълго време китайците и емесопотамците смятаха болестта за резултат от действията на зли демони, макар че в търсенето на причините за страданията халдейците гледаха и звездите. Дадената теория за заболяванията като следствие на божествения гняв и досега преобладава сред много смятащи се за цивилизовани групи орантици. 90, 3, 9, 990, 4, 5. Естествени причини. Човечеството крайно бавно проникваше в материалните тайни на взаимната връзка между причини и следствия във физическия свят на енергията, материята и живота. Древните гърци, съхранили традициите на учението на Адамсон, едни от първите разбраха, че всяко заболяване е следствие от естествени причини. Развитието на научната ера бавно и неотвратимо. Разрушава древните човешки теории за болестта и смъртта. Треската стана един от първите човешки недъзи, иззети от категорията на свръхестествените разстройства, и ерата на науката разбива все нови и нови окови на невежеството, така дълго лишили от свобода човешкия разум. Разбирането на стареенето и инфекциозните заболявания постепенно изтрива страха на човека пред призраците, духовете и боговете като лични виновници за човешките нещастия и душевни страдания. 9.0.3.1.0.990.5 Еволюцията неизменно постига своята цел тя изпълва човека с суеверен страх пред неизвестното и ужас пред невидимото, което служи за опора за създаването на концепцията за Бога. И за свидетелствайки раждането на развитата представа за Божеството, възникващо благодарение на координираното действие на отровението, същият еволюционен метод неизбежно привежда в движение тези сили на мислите, които безжалостно унищожават станалата ненужна опора. 4. Медицината при шаманите. Целият живот на древните хора беше свързан с предпазването от опасности. Тяхната религия в значителна степен беше метод за прекратяване на заболяванията. И независимо от погрешността на своите теории, хората искрено ги приемаха на практика. Те имаха безгранична вяра в своите методи на лечение, което само по себе си е могъщо лекарство. 904 ,1, в края на краищата вярата, която се изискваше за оздравяване след безсмисленото лечение при древните шамани, не се отличаваше съществено от тази вяра, която е нужна за да се получи излекуване след посещението на някои от техните днешни последователи, занимаващи се с ненаучно лекуване на заболяванията. 90439912 най-примитивните племена изключително много се боеха от болните и в продължение на много векове тях внимателно ги избягваха и срамно ги пренебрегваха. Това, че с развитието на шаманството се появиха жреците и знахарите, съгласяващи се да лекуват болести, беше огромен прогрес на хуманизма. По-късно целият клан започна да се събира при постелята на болния, за да помогне на шамана да изгони болестотворните призраци. Нарядко диагностициращият шаман беше жена, докато с лечението се занимаваше мъж. Обичаен метод за диагностика беше изследването на вътрешностите на някое животно. 9044-991,3 болестта лекуваха с монотонно пеене, виене, полагане на ръце, на пациента му дишаха и ползваха много други начини. По-късно широко разпространение получи храмовият сън, по време на който предполагаемо настъпваше изцеление. С времето, във връзка с храмовия сън, знахарите започнаха да се залавят с истинска хирургия, една от първите операции беше трепанация на черепаза. Освобождаване на духа, предизвикващ главоболието. Шаманите се. Научиха да лекуват фрактури и дислокации, да отварят цири и абсцеси, шаманките станаха прекрасни акушерки. 9.04.5.991.4 – обичаен метод за лечение беше натъркването на заразен или увреден участък от тялото с магически предмет, след което талисманът се изхвърляше и човекът предполагаемо оздравяваше. Ако някой случайно вземеше използвания талисман, се смяташе, че веднага му се прехвърлят инфекцията или петното. Измина много време, преди хората да започнат да използват треви и други истински лекарства. Масажът се появи във връзка с заклинанието и стриването на духа от тялото и беше усъвършенстван благодарение на натриването на лекарство, подобно на съвременното втриване на мехлени. Смяташе се, че поставенето на вендози, изсмукването и кръвопускането, които се използваха на поразените места, спомагат да се избавиш от болестотворен дух. 9.04.6.991,5, тъй като водата беше могъщ фетиш, тя се използваше при лечението на много заболявания. В течение на дълго време хората вярваха, че болестотворният дух може да бъде изгонен с изпотяване. Високо се ценяха пърните въни, скоро естествените горещи водоисточници се превърнаха в популярни курорти. Древният човек. Забеляза, че топлото премахва болката, той използваше слънчевата светлина, пресните органи на животни, горещата кал и горещите камъни и много от тези методи се използват и досега. Ритмичните удари служиха като средство за въздействие върху духовете, повсеместно се използваха тамтами. 9047-991,6 Някои народи предполагаха, че болестта е резултат от нечестивия сговор на духовете с животните така се породи вярата в. Това, че за лечение на всяко заболяване, предизвикано от животни, съществува целебно растение. Особено убедени последователи на тази теория за универсалните растителни лечебни свойства бяха червените хора. Те винаги къпваха кръв в длъбнатината, която оставаше на мястото на изтръгнатото растение. 9048-991,7 в лечението често се използваше по стене, диета, револсивни средства. На голяма почет бяха течностите от човешкото тяло, определено притежаващи магически свойства, затова сред най-древните средства бяха кръвта и урината, към които скоро се прибавиха и корени и различни соли. Шаманите вярваха, че болестта може да се изгони с помощта на лекарства, притежаващи лоша миризма и вкус. Още в дълбока древност обичайно лечение стана изчистването на червата, а сред първите успехи на фармацевтиката беше откриването на ценните свойства на пресния кокос и хинина. 9049992,1 гърците първи разработиха действително рационални. Начини за лечение на болните. Както гърците, така и египтяните. Придобиха своите познания по медицина от обитателите на долината на Рефрат. Маслото и виното бяха най-древните средства за лечението на рани, белбровата мас и опилмат се използваха от шумерите. Много от тези тайни и ефективни лекарствени средства от древността загубиха своята сила, след като станаха известни, за успеха на мошеничеството и суеверията е необходим покроват на тайните. Само фактите и истината се стремят към мерката светлина на разбирането, само те приветстват образованието и просвещението, към които водят научните изследвания. 5. Жреците и ритуалите. 9.051 992,2 Същността на ритуала е в съвършенството на неговото изпълнение. При диваците той трябва да се изпълнява с абсолютна точност. Само изпълненият по всички правила обред притежава такава сила, която може да подчини духовете. Ако ритуалът е несъвършен, той е способен да предизвика само гнева и негодованието на боговете. Доколкото бавно развиващият се разум на човека предполагаше, че начинът за изпълнение на ритуала е решаващ фактор за неговата ефективност, рано или късно древните шамани трябваше да се превърнат в духовенство, подготвящо ръководството на скрупулезни обреди. Така в продължение на десетки хиляди години безкрайните ритуали пречеха на развитието на обществото. Това проклятие на цивилизацията с непоносим товар отежняваше всяка жизнена крачка, всяко начинание на човешкия род. 9052992,3 Ритуалът е начин за освещаване на обичая, ритуалите. Водят към създаване и увековечаване на митовете, а също така спомагат и за съхраняването на социалните и религиозни обичаи. От друга страна, самите ритуали се пораждаха от митове. Често ритуалите носят в началото социален. После економически характер и накрая придобиват светоста и величието на религиозния обряд. Практиката на ритуала може да бъде лична или групова, или едната, и другата, което се вижда от примера с молитвите, танца и драмите. 992,4 Думите станаха част от ритуал, например, употребата на такива изрази като амин и селах. Навикът да се кълнеш. Богохулството е проституиране на отдавнашния ритуал за повтаряне на светите имена. Много древен ритуал е извършването на посещения на светите места. На следващия етап ритуалът се превърна в изискани обреди по очистване и канонизация. Обредите на посвещението на първобитните племена в действителност бяха примитивен религиозен ритуал. Методите на поклонение, които се използваха в тайните обреди на древните мистерийни култове, бяха на нещо друго, а непрекъснато изпълнение на разраснал се религиозен обред. Накрая ритуалът се превърна в съвременни типове обществени церемонии и религиозно поклонение, служби, включващи молитви, песнопения, разпевно четене с отговори на хор и други индивидуални и групови духовни обреди. 9054 992,5 Еволюцията на свещенослужителите започна с. Шаманите и премина през стадиите на оракули, прорицатели, певци, танцори, създатели на време, пазители на религиозни реликви, опекуни на храмове и предсказатели, до действителни ръководители на религиозно поклонение. Съответно, службата стана наследствена, появи се постоянната каста на свещенослужителите. 992,6 С развитието на религията духовниците започнаха да се специализират съгласно своите дарования или особени наклонности. Едни ставаха певци, други отслужваха молебени, трети извършваха обредите по жертвоприношенията. По-късно се появиха ораторите, проповедниците. А когато религията се превърна в институция, тези свещенослужители започнаха да твърдят, че те държат ключа от небето. 9.05 6.992,7 Духовниците винаги се стремяха да поразят простите хора и да извикат от тях благоговение, използвайки за провеждането на религиозните ритуали един от древните езици и изпълнявайки различни магически пасове, призвани до толкова да мистифицират вярващите, че да усилят в тях съзнанието за благочестието и авторитета на свещениците. Във всичко това се съдържа голяма опасност от подмяна на религията с ритуал. 90579931 Духовенството направи много, за да задържи развитието на науката и да възпрепятства духовния прогрес. От друга страна, то помогна да се укрепи цивилизацията и да се усъвършенстват някои области на културата. Но много съвременни свещенослужители престанаха да ръководят ритуала на поклонението пред Бога, превключвайки своето внимание към теологията, опита да дадеш определение на Бога. 9058 993,2 Духовниците несъмнено бяха камък на шията на човечеството, но не оценимо е значението на истинските религиозни вождове, показващи пътя към повисши и подобри реалности. 993,3, представено от Мелхиседек от Небадон. Книгата Орантия. Документ 90 части съдържание Документ 92 Документ 91 Еволюция на молитвата 9.1.01.994.1 Молитвата като религиозно средство възникна от предшестващите и идеологични изрази с нерелигиозен характер. Неизбежно следствие от постигнатото от първобитния човек самосъзнание стана осъзнаването от него на външния свят, придобиването на двойната способност за социална реакция и осъзнаване на Бога. 9.1.02.994.2 Най-древните молитви не се отнасяха към божеството. Тези изрази много напомняха думите, с които общувате един с друг, захващайки се за важно дело, пожелай ми късмет. Първобитният човек беше роб на магията, случаят, сполука и несполука, се намесваше във всички сфери на живота. Отначало такива молби за късмет бяха монолози, приличащи на размишляване на глас на човека, извършващ магически обред. На следващия етап тези вярващи в случая хора се осигуряваха поддръжката на своите приятели и семейства и скоро те вече изпълняваха някакво подобие на обред с участието на целия клан или племе. 9103 994,3 с появата на представите за призраци и духове, тези молби започнаха да се отправят към свръхчовешките същества, а след това, когато човекът осъзна съществуването на боговете, подобни изрази достигнаха нивото на сегашните молитви. Например, примитивната религиозна молитва на някои австралийски племена предшестваше вярата в духове и свръхчовешки личности. 9104-994,4, днес към такъв обичай се придържа индийското племе Туда, чието молитви нямат конкретен адресат. Така постъпваха и ранните народи, докато в тях се пробуди религиозно съзнание. Наистина, за племетото да този факт свидетелства за това, че тяхната израждаща се религия регресира до това примитивно ниво. Днешните ритуали на млекарите жреци на това племе изобщо не са религиозен обред, тъй като тези наличностни молитви никак не спомагат за съхраняването или подобряването на социалните, морални или духовни ценности. 9105-994,5 до религиозните молитви бяха често ритуалите манапри. Емеланизийците, вярата в удъх при африканските пигмеи. Поклоненията манито при африканците. Африканските племена Беганда едва неотдавна се разделиха с молитвите, свързани с вярата в мъна. Забърквайки се в дебрите на ранната еволюция, човекът се молеше на местни и национални богове, фетиши, амулети, призраци, владетели и обикновени хора. Едно примитивната молитва. 9.1.1.1.994,6 Функцията на ранната еволюционна религия се заключава в съхранение и укрепване на постепенно формиращите се основни социални, морални и духовни ценности. Тази мисия на религията не се осъзнава от човечеството, но тя се осъществява основно за сметка на молитвите. Молитвата символизира непреднамерения, но при все това личен и колективен опит на всяка група да осигури, да реализира, запазването на висши ценности. Но ако не беше защитната сила на молитвите, всички свети дни бързо щяха да се превърнат в обикновени дни на отдих. 91.1.2.995.1. Религията и нейните средства, главното от които е молитвата, се обединяват само с тези ценности, които се признават от обществото и се одобряват от групата. Затова, когато първобитният човек се опитваше да удовлетвори своите най-низменни емоции или да постигне откровено егоистични цели, той се лишаваше от утешението, което дава религията, и поддръжката, която предлага молитвата. Ако стремежите на индивида имаха антисоциален характер, на него му се налагаше да търси помощта на нерелигиозната магия, да се обръща към магиосници и така да се лишава от помощта на молитвата. Затова молитвата още в дълбока древност стана могъща опора на социалната еволюция, моралния прогрес и духовните постижения. 9.1.1.3.995.2, но разумът на първобитния човек не се отличаваше нито с логичност, нито с последователност. Ранният човек не разбираше, че материалният свят не се отнася към компетенцията на молитвите. Тези простодушни души предполагаха, че храната, кръвта, дъждът, плячката и други материални неща подобряват общественото. Благополучие и за това започнаха да се молят за физически блага. Макар, че беше изращение на молитвата, това съдействаше на стремежа да се здобиваш с материални цели за сметка на социални и етически действия. Независимо от това, че такова проституиране на молитвата понижаваше духовните ценности на народите, то въпреки това непосредствено повишаваше техните економически, социални и етически нрави. 9.1.1.4.995.3. Молитвата е монологична само в разума от най-примитивен тип. Още на ранния етап тя се превръща в диалог и бързо достига нивото на групово поклонение. Молитвата означава, че догматичните заклинания на примитивната религия са достигнали такова ниво, на което човешкият разум осъзнава реалността на благотворителните сили или същества, способни да повишат социалните ценности и да разширят нравствените идеали, както и това, че тези сили са свръхчовешки и различни от вътрешното аз, на самоосъзнаващия се човек и неговите смъртни събратя. За това Истинската молитва възниква едва след като факторът на религиозната. Помощ започне да се осъзнава като личностен. 9.1.1.5.995,4. Молитвата почти не е свързана с анимизма, но такива вярвания могат да съществуват наред с религиозните чувства. В много случаи религията и анимизмът имаха религиозни източници. 9.1.1.6.995,5. Тези смъртни, които не са се освободили от. Примитивните окови на страха ги заплашва истинска опасност. Тя се заключава в това, че всичките им молитви могат да доведат само до болезнено чувство за греховност, реална или измислена. Нов, съвременният свят малцина прекарват в молитви толкова време, че да стигнат до това пагубно размишление за собствената недостойност или греховност. Опасностите, свързани с изкривяването и извръщаването на молитвата, се заключават в невежество, суеверия, кристализиране, загуба на жизнеспособност, меркантилност и фанатизъм. Две еволюцията на молитвата. 9.1.2.1.995,6 – първите молитви бяха само изричане на желания, изразяване на искрени желания. На следващия етап молитвата се превърна в метод, позволяващ да влезеш във взаимодействие с духове. След това тя се издигна до повисока функция – помощ на религията в запазването на всички истински ценности. 9.1.2.2.995,7 – както молитвата, така и магията се появиха в резултат на адаптационните реакции на човека в орантийската среда но, с изключение на това свойство, те имат малко общи неща. Молитвата винаги служеше като признак за позитивно въздействие на молещото се, аз, тя винаги беше психично явление и понякога – духовно. Магията обикновено означаваше опит да се манипулира реалността, без да се засяга аз от на въздействащия субект, на този, който я практикува. Независимо от самостоятелния происход на магията и молитвите, те често бяха взаимосвързани на по-късните стадии от своето развитие. Понякога, възвисявайки своите цели, магията се издигаше от магически формули чрез ритуали и заклинания към преддверието на истинската молитва. Понякога молитвата ставаше. Твърде меркантилна, деградирайки и превръщайки се в псевдомагически метод на отклоняване от загуба на усилията, необходими за решаването на земните проблеми. 9.1.2.3.996.1 Когато човекът разбра, че молитвата е неспособна да принуди боговете, тя започна повече да напомня молба, стремеж да спечели разположение но в своето висше проявление молитвата е истинско общуване на човека със своя творец. 9.1.2.4.996.2 Във всяка религия появата на идеята за жертвоприношението неизбежно намалява висшата ефективност на истинската молитва, тъй като човекът се опитва да предложи материални жертви вместо пожертването на своята воля, посветена на изпълнението на волята на Бога. 9.1, 2.5, 996,3 Когато религията е лишена от личността на Бога, нейните молитви преминават на нивото на теологията и философията. Когато висшата проява на религията е концепцията за безликото божество, както например в пантеистичния идеализъм, такава представа, създавайки основа за някои форми на мистичното общуване, се оказва при все това пагубна за ефективната истинска молитва, която винаги символизира общуването на човека с личностно и висше същество. 91-26-996,4, както на ранните периоди от еволюцията на човешките раси, така и в настояще време в ежедневния опит на обикновения смъртен молитвата в значителна степен е феномен на общуване на молещия се със собственото си подсъзнание. Но съществува и такава. Област от молитвата, в която интелектуално активният и духовно Прогресиращ индивид постига по-голям или по-малък контакт с нивата на свръхсъзнание в човешкия разум, областта на пребиваващия в него настройчик на съзнанието. Освен това, съществува явен духовен аспект на истинската молитва, свързан с нейното приемане и признаване на духовните сили на Вселената, което коренно се отличава от всяко човешко и интелектуално общуване. 9.1.2.7.996.5. Молитвата внася огромен принос в развитието на религиозното чувство на развиващия се човешки разум. Тя е могъщ фактор, който спомага за предотвратяване на изолацията на човешката личност. 9.1.2.8.996.6 Молитвата представлява единствения метод, свързан с естествените религии на расовата еволюция, който представлява съставна част от емпиричните ценности на висшите религии на етическо съвършенство, религията на откровението. 3. Молитвата и второто аз. 9.1.3. 1.996,7 Когато децата едва започват да се ползват от езика, за тях е типично да мислят на глас, да изразяват своите мисли с думи, дори ако наоколо няма никой, който да може да ги чуе. С развитието на творческото въображение в тях се появява тенденция да разговарят с въображаеми събеседници. Така събуждащото се аз се стреми да установи връзка с въображаемото второ аз. С помощта на този метод детето бързо се учи да превежда своята монологична реч в псевдодиалози, в които неговото второ, аз, отговаря на изречените на глас, мисли и желания. Ставащото на ум размишление на възрастния човек основно протича в разговорна форма. 9.1, 3.2, 996,8 ранните и примитивни форми на молитвата много напомняха полумагическите речитативи на съвременното племето да молитви, не насочени към никого конкретно. Но с възникването на представите за Второто, аз такива молитви придобиха тенденцията да се превръщат в диалогичен вид общуване. С времето концепцията на Второто, аз се въздига във висш статут на божествено величие и като средство на религията се появява молитвата. На този примитивен вид молитва предстои да премине многобройни стадии на дълъг еволюционен процес, преди да достигне нивото на разумната и истински етична молитва. 91339971 в разбиранията на сменящите се едно друго поколение молещи се смъртни второто, аз еволюира през стадия на призраците, фетишите и духовете към политизма и накрая, към единия Бог, Божественото същество, олицетворяващо висшите идеали и най. Възвишените помисли на възнасещото молитвите аз. Така молитвата. Действа като най-могъщото средство на религията за съхраняване на висшите ценности и идеали на молещите се. От момента на появата на представите за Второто, аз и чак до възникването на концепциите за божествения и небесен баща, молитвата неизменно укрепваше социалността, нравствеността и духовността. 9.1.3.4.997.2. Простата, проистичаща от вярата молитва, служи за доказателство за могъщата еволюция на човешкия опит, благодарение на която древните беседи с измисления символ на Второто, аз, свойствени на примитивните религии, се възвисиха до нивото на. Общуване с духа на безкрайното и доистинското осъзнаване на реалността на Вечния Бог, Райския баща на цялото разумно творение. 9.1.3.5.997.3. Освен всичко онова, което съставлява свръхличностното съдържание на молитвения опит, е необходимо да се помни, че етичната молитва е прекрасен път за възвисяване на Аз, а и укрепването му за посъвършен живот и високи постижения. Молитвата подбужда човешкото аз да търси помощ от две страни материална помощ, от намиращия се в подсъзнанието резервуар на смъртния опит вдъхновение, от граничащите с свръхсъзнанието области, където става контакт с духовността тайнствения наставник. 9.1.3.6.997.4. Молитвата винаги е била и ще бъде двоединен човешки опит психологическа процедура, взаимосвързана с духовния метод. И тези две функции на молитвата никога няма да могат напълно да се отделят една от друга. 9.1.3.7.997.5 просветената молитва е длъжна да осъзнава не само. Външния и личностен Бог, че предполага осъзнаването на вътрешна. И на личност божественост, на пребиваващия в човека настройчик. Напълно местно е молещият се човек да се опитва да постигне концепцията на всеобщия баща в рая, но за повечето практически цели по-ефективен метод би бил да се обърнеш към представата за намиращото се наблизо второ, аз, както би направил това примитивният разум, след което да осъзнаеш, че идеята на това второ, аз се превърна от чиста фикция в истина за Бога. Който действително се вселява в смъртния човек като настройчик, за да може човекът да говори като че ли лице в лице с истинското. Автентично и божествено второ аз, пребиваващо в него и явяващо се самото присъствие и същност на живия Бог, всеобщия баща. 4. Етичната молитва 9.1.4.1.997.6. Никоя молитва не може да бъде етична, ако молителят. Се стреми към егоистично превъзходство над своите другари. Егоистичната и меркантилна молитва е несъвместима с етичните религии, които са основани на алтруистична и божествена любов. Всяко моление, лишено от етичност, е връщане към примитивните нива на псевдомагията и е недостойно за прогресиращите цивилизации и просветени религии. Егоистичната молитва нарушава духа на всяка етика, основана на милосърдна справедливост. 9.1.4.2.997,7, молитвата никога не бива да се извръщава до толкова, че да замени действието и ръководния принцип в последователната борба за идеалистични цели, постигането на сръх, аз, а. 91439981 Във всички свои молитви бъдете безпристрастни, не очаквайте от Бога пристрастност, не очаквайте да ви обича повече от останалите свои деца, вашите другари, съседи и даже врагове. Но в естествените или еволюционни религии молитвата поначало е етична, каквато става тя в последващите дългоотпровени религии. Всяко молене, както индивидуално, така и групово, може да бъде егоистично или алтруистично. Тоест, молитвата може да бъде съсредоточена към самия себе си или към другите. Когато молитвата не моли нищо за молещия се или за неговите другари, такива състояния на душите водят до. Нивата на истинското поклонение. Егоистичните молитви включват изповеди и моления и често се изразяват в молбите за материални блага. Молитвата става толкова поетична, когато има отношение към прощаването и търси мъдрост за по-добро самообладание. 9144-998,2, докато неегоистичният тип молитва укрепява и отешава, меркантилната молитва непременно води до разочарование и изтръзняване, тъй като развитието на науката показва, че човек живее в физическата вселена на закона и реда. За ранния период в развитието на индивида или расите са характерни примитивните, егоистични и меркантилни молитви. И в известен смисъл всички подобни прошения се оказват ефективни, тъй като те неизбежно водят към тези опити и усилия, които помагат да се получи отговор на такива молитви. Истинската молитва, основана на вярата, винаги съдейства за подобряване на начина на живот, даже ако такива молби не заслужават духовно признание. Но духовно развитият човек трябва да проявява огромна предпазливост, опитвайки се да оточи от такива молитви примитивния или незрел разум. 91.4.5.998.3 Помнете, даже ако самата молитва не изменя на Бога, тя много често довежда до огромни и продължителни изменения в такъв човек, който се моли с вяра и твърда надежда. За много мъже и жени от еволюцията на прогресиращите раси молитвата предвещаваше душевен мир, добро настроение, спокойствие, мъжество, самообладание и възвишеност на съжденията. 5. Социалните последствия на молитвата 9.1.5.1.998.4 В поклонението на предците молитвата води към култивиране на идеалите от миналото. Ако молитвата е един от аспектите на поклонение на Божеството, тя превъзхожда всяка подобна практика, тъй като води към култивирането на божествени идеали. Когато второто аз на молещия се започва да се възприема като висше и божествено начало, идеалите на човека се възвисяват от чисто човешки до най-висши божествени нива и резултат от всички такива молитви е усъвършенстването на човешкия характер и всестранното обединение на човешката личност. 9.1, 5.2, 998,5, но молитвата не трябва задължително и винаги да е лична. Груповото или колективно молене е изключително ефективно според своите социални последствия. Когато група хора е въвлечена в съвместно молене за получаване на морална поддръжка и духовен подем, такива молитви се отразяват на индивидите, съставляващи дадената група. Всичките стават по-добре благодарение на своето. Участие. Такива молитвени обреди могат да помогнат даже на цял град. Или нация. Изповедта, покаянието и молитвата са повдигали отделни хора, градове, нации и цели раси за титанични преобразуващи усилия, подвизи, водещи към доблесни дела. Девете 5 9986 ако действително искате да се избавите от навика да критикувате своя другар. Най-бързият и надежден метод за постигането на такава промяна в отношението е да възприемете като правило да се молите за този човек всеки ден от своя живот. Но социалните последствия от подобни молитви зависят основно от две условия. 9.1.5.4.998.7.1 Човекът за когото се молите, трябва да знае за това. 91-55-999,1-2 Молещият се човек трябва да се намира в тесен социален контакт с този, за когото се моли. 9156-999,2 молитвата е този метод, който рано или късно превръща всяка религия в институция. С времето молитвата започва да се асоциира с многобройни производни средства, някои от които полезни такива като свещениците, свещените книги, ритуалните поклонения и обреди, а други са явно вредни. 9157-999,3, но разумът, в голяма степен озарен от духа, трябва да прояви сдържаност и търпимост по отношение на по-слабо озарените умове, на които е нужна символика за мобилизация на своето слабо духовно зрение. Силните не трябва да гледат с презрение на слабите. Тези, чието богосъзнание не се нуждае от символи, не трябва да лишават от великодушната помощ на символа тези, на които им е трудно да се покланят на божеството и да почитат истината, красотата и добродетелта, без да прибягват към формата на ритуала. В молитвеното поклонение за повечето смъртни присъства символичния образ на обекта и целите на техните моления. Шест компетенцията на молитвата. 91.6.1.999.4 Молитвата е неспособна да окаже непосредствено въздействие върху физическата среда на молещия се, с изключение на случаите, в които тя се съгласува с волята и действията на личностните. Духовни сили и материалните наблюдатели на сферите Макар, че съществуват явни ограничения, засягащи компетенцията на изразените в молитвата прошения, такива ограничения не се разпространяват по-равно спрямо вярата на молещите се. – Молитвата не е метод за лечение на истински органични заболявания, но в огромна степен хората могат да се наслаждават на прекрасно здраве и да се избавят от многобройни психически, емоционални и нервни разстройства благодарение на молитвата. И даже в случай на истински инфекциозни заболявания молитвата нееднократно усилваше действеността на другите методи за лечение. Молитвата превърна много раздразнени и вечно недоволни инвалиди в образци на издръжливост, направи ги пример за подражание в очите на другите страдащи хора. 9163999,6 Колкото и трудно да беше да се примирят научните съмнения в ефективността на молитвата с постоянния стремеж за помощ и водителство от божествените сили, никога не забравяйте за. Това, че искрената вяра на вярващия човек е могащо средство. Спомагащо за личното щастие и самообладание, за социална хармония, морален прогрес и духовни постижения. 9164999.7 молитвата, даже като чисто човешка практика, като диалог с второто аз, е метод за най-ефективно пробуждане на тези скрити сили на човека, които са заложени в човешкия разум и се пазят в областта на подсъзнанието. Молитвата е благотворна психологична практика по-крайнейното религиозно значение и духовен смисъл. Това, че мнозинството хора, попадайки в трудно положение, поединили. Друг начин се обръщат към молитвата и молят за помощ някакъв източник, е факт от човешкия опит. 9.1.6.5.999.8 Не бъдете толкова нехайни, че да молите Бога да реши вашите трудности, а винаги, без да се колебаете, се обръщайте към Него за мъдрост и устойчивост на духа, които да ви водят и поддържат, докато вие решително и мъжествено решавате възникващите проблеми. 9.6-999,9 молитвата беше необходим фактор за прогреса. Запазването на религиозната цивилизация, тя и днес може да внесе огромен принос в понататъчното укрепване и развитие на духовността на обществото, ако само тези, които възнасят своите молитви, правят това в светлината на научните факти, философията на мъдростта, интелектуалната честност и духовната вяра. Молете се така, както съветваше своите ученици Исус, искрено, неегоистично, честно и без съмнение. 9.1.6.7.1001 на ефективността на молитвата в личния и духовен. Опит на молещия се в никаква степен не зависи от умственото разбиране, философската проницателност, социалното ниво, културния статут или другите смъртни придобивки на човека. Психичните и духовни явления, съпътстващи молитвата на вярващия човек, са непосредствени, лични и емпирични. Не съществуват много начини, с помощта на които всеки човек, независимо от всички останали присъщи смъртни постижения, да може толкова ефективно и непосредствено да се доближи до прага на тази област, където е. Способен да се обръща към твореца и където съзнанието се докосва до реалността на създателя, вътрешния настройчик на съзнанието. 7. Мистицизъм, екстаз и вдъхновение 9.1.7.1.1000 Тяло и две мистицизмът като метод, позволяващ на човека да осъзнае присъствието в себе си на божеството, заслужава пълно одобрение. Но когато такава практика води до социална изолация и се превръща в религиозен фанатизъм, тя е достойна само за порицание. Твърде често това, което възбуденият мистик приема за божествено вдъхновение, е проява на неговото подсъзнание. Макар че религиозното съзърцание нерядко помага за връзката на смъртния разум с вътрешния настройчик, често с това спомага за беззаветното и предано служене и безкористна помощ на своите братя. 91 и три, великите религиозни учители и пророци на миналото не бяха крайни мистици. Тези познали Бога мъже и жени по най-добрия начин служиха на своя Бог, оказвайки безкористна помощ на своите събратя. Исус често се уединяваше със своите апостоли за кратко, за да се отдаде на размишления и молитва, но той правеше така, за да може по-голяма част от времето да прекарва в общуване с хората и в служене на тях. Човешката душа се нуждае както от духовна. Дейност, така и от духовна храна. 9.1.7.3.1004 Религиозният екстаз е разрешен, когато е резултат от здрави предпоставки, но такъв опит най-често от всичко представлява продукт на емоционално въздействие, а не проява на истински духовен. Характер Религиозните хора не трябва да разглеждат всяко остро психологично предчувствие и всяко силно емоционално преживяване като божествено откровение или духовно общуване. Истинският духовен екстаз обикновено се съчетава с най-дълбоко външно спокойствие и почти пълно самообладание. Но истинската пророческа визия е свръх психологично предчувствие. Такова преживяване не е псевдохалюцинация, както не е и приличащ на състояние на транс-екстаз. 9.1.7.4.1005 Човешкият разум е способен да действа в отговор на така нареченото вдъхновение, когато е чувствителен или към пробуждането на подсъзнанието, или към въздействието на свръхсъзнанието. Във всеки случай такива разширения на съзнанието се представят на индивидите като повече или по-малко чужди. Безконтролното мистично въодушевление и буйният религиозен екстаз не са потвърждение на привидното божествено вдъхновение. 9.1.7.5.1000.6. Практическото изпитание на всички тези необичайни. Религиозни преживявания на мистицизма, екстаза и вдъхновението се. Заключава в това. Да се изясни помагат лите на индивида да се здобие със следните резултати. 17-1. Да придобие по-добро и по-пълноценно физическо здраве. 9.1.7.7.1008.2. Да действа по-ефективно и с голяма полза в сферата на умствената дейност. 9.1.7.8.1009.3. Попълно и с по-голяма радост да споделя своя религиозен опит с другите. 91-7-9-1000-10-4 Да достигне още по-голяма духовност в своя ежедневен живот и заедно с това честно да изпълнява прозаичните си задължения, свързани с обикновеното смъртно съществуване. 91-7-1-0-1000-1-5 Повече да обича и цени истината, красотата и добродетелта. 9 7 1 1 1000 2 6 Да пази признатите социални, морални, етически и духовни ценности. 91712 1001,37 Да разширява своята духовна проницателност, богосъзнанието. 91713 1001,4 Но молитвата не притежава реална връзка с тези изключителни видове религиозен опит. Когато молитвата става излишно естетична, когато се състои почти изцяло от прекрасно и блажено съзърцение на райската божественост, тя в значителна степен губи своето социализиращо въздействие и може да отведе своите привърженици към мистицизма и самоизолацията. Прекомерната склонност на молещия се в уединение носи със себе си определена опасност, което се поправя и предотвратява при груповото колективно молене. 8. Моленето като личен опит. 9. 1. 8.1.1001.5 на молитвата е свойствена истинска спонтанност, тъй като първобитният човек започна да се моли дълго преди в него да се появи макар и най-малката представа за Бога. Обикновено древният. Човек се молеше в две противоположни ситуации, остро нуждайки се, той изпитваше подбуда да се обърне за помощ, ликувайки, той се отдаваше на импулсивна проява на радост. 9.1.8.2001.6 Молитвата не е продължение на магията, и едната и другата възникнаха независимо една от друга. Магията беше опит да се приспособи Божеството към някакви условия, молитвата е стремеж да се приспособи личността към волята на Божеството. Истинската молитва е и морална, и религиозна, магията не се отличава нито с едното, нито с другото. 9.1.8.3.1001.7. Молитвата може да стане общо прият обичай, мнозина се молят за това, защото така правят другите. Други се молят поради страх от нещо ужасно, което може да се случи, ако те престанат да се обръщат със своите редовни смирени молитви. 9.1.8.4.1001.8 За някои хора молитвата е на тиха благодарност, за други – колективна похвала, социален израз на религиозно чувство. Понякога тя е подражание на религията на друг човек, докато в истинската молитва се извършва искрено и доверително обръщане на духовната същност на създанието към бездесъщото присъствие на духа на Създателя. 91.85.1001.9 Молитвата може да бъде спонтанен израз на богосъзнението или безсмислено повторение на теологични штъмпи. Тя може да бъде възторжена похвала на позналата Бога душа или рубска покорност на скования от страх смъртен. Понякога тя е патетичен израз на духовните стремежи, понякога креслив, показен израз на. Набожност Молитвата може да бъде радостна похвала или смирена молба за прошка. 9.1, 8.6, 1001.10 Молитвата може да бъде детска молба за невъзможното или зряла молба за нравствен растеж и духовна сила. Тя може да моли за хляба на същен или да заключава в себе си чистосърдечния стремеж да намериш Бога и да изпълниш Неговата воля. Това може да бъде изцяло егоистична молба или истинска и величествена крачка към въплъщение на безкорисното братство. 9.1, Молитвата може да бъде гневен призив за мъст или милосърдно застъпничество за своите врагове. Тя може да е израз на надеждата да измениш на Бога или могъща техника за изменение на собственото аз. Тя може да е ръболепната молба на пропадналия грешник пред привидно непреклонните съдии или радостното излияние на освободения син на милосърдния небесен баща. 91.8.8.1001.12, съвременният човек го довежда до недоумение идеята за изцяло лично общуване с Бога. Много хора престанаха да се молят редовно, те се обръщат към молитва едва тогава, когато изпитват особени затруднения, когато се оказват в изключителни ситуации. Човекът не бива да се бои да говори с Бога, но само инфантилният човек може да се опитва да оговаря Бог или да предполага, че е способен да го измени. 91-89-1002,1 на истинската молитва да действително постига реалността. Даже надигащият се въздушен поток няма да помогне на птицата да набере височина, ако тя не разтвори своите крила. Молитвата възвисява човека, защото е метод за постигане на прогрес. За сметка на използването на възходящите духовни потоци на Вселената. 91810 1002,2 Истинската молитва помага на духовния растеж, изменя възгледите и носи това удовлетворение, което дава общуването с Божествеността. Тя е самопроизволен поток богосъзнание. 91811 1002,3 Бог отговаря на молитвите на човека, като разширява неговото разбиране за истината, подобрява възприятието на красотата и задълбочава представата за добродетелите. Молитвата е субективна постъпка, но тя влиза в съприкосновение с могъщите обективни реалности на духовните нива на човешкия опит. Тя е значителен стремеж на човека към свръхчовешки ценности. Молитвата е най-мощният стимул за духовен растеж. 9.1.8.1.2.1002.4 Думите са несъществени за молитвата, те са само. Интелектуалното русло, по което може да отправи своето течение реката на духовната молба. Словесното значение на молитвата при нейното индивидуално възнасене се заключава само в самовношение, а при съвместни моления – в групови вношения. Бог отговаря не на думите, а на състоянието на душата. 9.1.8.1.3.1002.5 Молитвата не е метод за избавяне от конфликти, а по-скоро стимул за растеж в самата конфликтна ситуация. Молете се само за ценности, а не за вещи, за израстване, а не за удовлетворение. 9. Условия за ефективност на молитвата. 91-91-1002,6. Ако искате вашите молитви да бъдат ефективни, трябва да помните законите, определящи успеха на моленията. 91-92-1002,7-1. За да станат вашите молитви убедителни, трябва да се научите искрено и мъжествено да гледате в очите проблемите на вселенската реалност. Трябва да притежавате космическа устойчивост. 91-93-1002,8-2. Вие трябва предварително да изчерпите своите адаптационни възможности. Трябва да проявите усърдие. 9194-1029.3 Вие трябва да посветите всяко желание на своя разум и всеки стремеж на своята душа към преобразяващите обятия на духовен растеж. Трябва да изпитате разширение на значението и възвишените ценности. 9195-1002.4 Вие трябва беззаветно да изберете изпълнението на Божествената воля трябва да напуснете мъртвата зона на нерешителността. 9196-1002,11,5 Вие не само признавате волята на Отеца и решавате да я изпълните, но също така и безусловно и енергично посвещавате себе си на действително изпълнение волята на Отеца. 9197-1002,126 в своята молитва вие трябва да молите само за божествена мъдрост, за решаване на свойствените на човека проблеми, с които ще се срещате при възхода си към рая, придобиване на божествено съвършенство. 9 Вие трябва да имате вяра, жива вяра. 9-9-9 представено от главата на промеждутъчните създания. На Орантия Книгата Орантия Документ 91, части съдържание Документ 93. Документ 92. Понататъчната еволюция на религията. 9201-1003,1 религията на естествения происход беше част от еволюционния опит на човека дълго преди появата на Урантия на някакви систематични откровения. Но тази естествено образувала се религия беше, в своята същност, резултат от свръхживотинските способности на човека. Постепенното установяване на еволюционната религия на човека, протичащо в продължение на хилядолетния емпиричен път, ставаше благодарение на помощта на някои вътрешни фактори, въздействащи на Дивака, Варварина и Цивилизования човек. 920203,21 Спомагателен дух на поклонението, появата в животното на съзнание с свръхживотински потенциали за възприемане на реалността, което може да се нарече първична човешка способност за възприемане на божеството. 9203 1003,32 Спомагателен дух на мъдростта, проява на тенденцията в прекланящия се разум да намира по-високи форми за изразяване на своето поклонение, да ги приближава до постоянно разширяващата се представа за реалността на Божеството. 9204 1003,43 Свети Дух, изначален дър на свръхразума, неизбежно появяващ се във всички пълноценни човешки личности. Това служене на жадуващия поклонение и мъдрост разум създава способността за осъзнаване на постулата за продължаването на човешкия живот, както под формата на теологична концепция, така и в неподправения личност опит. 9.2.0.5.1003.5 съгласуваното действие на тези трима божествени. Опекуни е напълно достатъчно за зараждане и растеж на еволюционната религия. Впоследствие тези влияния се усилват от настройчиците на съзнанието, серафимите и духа на истината, при което всичките ускоряват темповете на еволюционно развитие. Тези сили вече отдавна действат на Орантия и те ще продължават да функционират тук до тогава, докогато тази планета остава обитаема сфера. Значителна част от потенциала на тези божествени сили за сега още не е могла да се прояви. Много неща ще намерят своето изражение в бъдещите епохи с възхода на религията на все по-нови нива, към небесните висоти на еморонтийните ценности и духовните истини. Едно – еволюционната природа на религията. 92.1.1.1003.6 Еволюцията на религията започва от ранните страховери. Призраци и преминава през много последващи стадии на развитие, включително опитите първо да принудиш, а по-късно и да оговориш духовете. Племенните фетиши се превърнаха в тотемни и племенни богове, магическите заклинания, в съвременни молитви. Обрязването на крайната плът, първоначално явяващо се жертва, се превърна в хигиенна мярка. 9, 2, 1, 2, 1003, 7, Барварското детство на човешкия род се съпровождаше с развитието на религията от поклонението пред природата към поклонение пред призраци и фетишизъм. С зараждането на цивилизацията, човекът започна да се придържа към по-мистични и символични вярвания, докато днес, в навечерието на своята зрелост, човечеството започва да става готово за възприемането на истинската религия и даже за началото на разкриването на самата истина. 92.1.3.1004.1 Религията възниква като биологична реакция на разума спрямо духовните вярвания и обкръжението. Във всеки народ тя умира или се измени последна. Във всички епохи религията е приспособяване на обществото към загадъчното. Като социална. Институция тя включва ритуали, символи, култове, свещени писания, жертвеници, светини и храмове. На всички религии са свойствени светената вода, светите мощи, фетишите, талисманите, филоните, камбаните, барабаните и духовенството. Чисто еволюционната религия не може напълно да се освободи нито от магията, нито от магиосничеството. 9214,2 Тайната и могъществото винаги са пробуждали религиозни чувства и страх, докато емоциите във всички епохи са били. Могъщ фактор, определящ тяхното развитие. Основен религиозен стимул винаги е бил страхът, страхът рисува боговете на еволюционната религия и мотивира религиозните ритуали на първобитните вярващи. С развитието на цивилизацията страхът се видоизменя под действието на благоговението, възторга, уважението и съчувствието и в бъдеще още повече се обославя от разкаянието и покаянието. 9.2.1.5.1004.3 Сред един от азиатските народи съществуваше учението за това, че Бог е големият страх, това е продукт на чисто еволюционната религия. Исус, разкриването на религиозен живот от Вис Штип, провъзгласи, че Бог е любов. 2. Религията и нравите. 14,4 Религията е най-устойчивата и най-неподатливата от всички човешки институции, но все пак, макар и с закъснение, че се приспособява към измененията в обществото. В края на краищата еволюционната религия действително започва да отразява изменящите се нрави, които на свой ред можеха да се подложат на въздействието на благоотрувената религия. Бавно и неизбежно, макар и с неохота, религията, поклонението, следва мъдростта, знанието, направлявано от емпиричния разум и озарявано от божественото отрувение. 9.2.2.2004.5 Религията се придържа към нравите, това, което е било, е древно и се смята за свято. По силата именно на тази и никаква друга причина каменните уръдия се запазиха още дълго след настъпването. На бронзовия и железния векове. Известно е следното твърдение, ако ми правите ултара от камъни, не вземайте камъни дялани, защото ако използвате свои урадия при направата му, те ще го осквърнят. Индусите и досега запалват своя жертвен огън с помощта на примитивни прачици. В историята на еволюционната религия новаторството винаги се е смятало за светотътство. За принасенето на свещена жертва следваше да се използва несъвременна и преработена храна, а най-примитивната, т.е. месо, изпечено на огъня, спресен хляб и горчиви треви. Всички социални обичаи и даже правови процедури се придържат към старинните форми. 9.2.2.3.1004,6, когато съвременният човек с удивление откривав. Свещените писания на различните религии толкова много от онова, което може да се смята за оскърбително, той трябва да се замисли за това, че сменящите се едно друго поколение се боеха да унищожат нещо, което е било свято и свещено за техните предци. Много неща, които на едно поколение изглеждат неприлични, в предшестващите поколения се смятаха за част от общопризнатите нави и даже от общоприятите религиозни ритуали. Безкрайните опити да се съгласуват древните, но заслужаващи порицание обичаи с нови постижения на мисълта, да се намерят удовлетворителни теории, призвани да оправдаят запазването на древните и устарели обичаи в рамките на вярата, послужиха като причина за много спорове. 9.2.4.104.7. Нелепи обаче са опитите за внезапно ускоряване на религиозния прогрес. Даден народ или нация могат да освоят от прогресивната религия само това, което в разумни предели се съгласува и е съвместимо с еволюционния статут и съответства на. Нейните способности за адаптация. Социалните, климатични, политически и економически условия всичко това влияе върху определени направления и развитие на религиозната еволюция. Социалната етика не зависи от религията, еволюционната религия по-скоро всички форми на религията се диктуват от морала на хората. 9 2, 2 5, 1005, 1, хората приемат на обичайната и нова религия само формално. В действителност те я приспособяват към своите нрави и предишни религиозни традиции. Това добре се вижда от примера с едно новозеландско племе, чието жреци след формалното приемане на християнството заявиха, че са получили откровение непосредствено от Архангел Гавраил, съобщаващ, че това племе е станало богоизбран народ и че на него му е позволено свободно да практикува безразборни сексуални връзки, точно както и многобройни други достойни за порицание древни обичаи. И всички тези новоизпечени християни веднага се обърнаха към тази нова и по-малко взискателна версия на християнството. 9226-1005,2 по едно или друго време религията допускаше. Всевъзможни прояви на своя нравното и непоследователно поведение и някога одобряваше практически всичко, което по-настоящем се смята за безнравствено или греховно. Съзнанието, което не е възпитано от опита и лишенията с помощта на разума, никога не е било и никога няма да бъде надежден и непогрешен показател за поведението на човека. Съзнанието не е божествен глас, обърнат към човешката душа, това е само съвкупното морално и етическо съдържание на нравите на всеки стадия от съществуването. Съзнанието представлява само. Човешка представа за идеалното реагиране на всяка съвкупност от обстоятелства. Три природата на еволюционната религия. 9.2.3.1.1005.3 Изучаването на човешката религия е изследване на социалните слоеве, съдържащи изкопаеми остатъци от минали епохи. Нравите на антропоморфичните богове са точно изражение на морала на тези хора, които за пръв път измислиха такива божества. Древните религии и митологии достоверно предават вярванията и легендите на народи, отдавна преминали в небитието. Старинните култови обреди се съхраняват наред с новите економически обичаи и успехи на социалната еволюция и, разбира се, изглеждат съвсем безсмислени. Останките от култа дават истинската картина на расовите религии на миналото. Винаги помнете това, че култовете се създават не заради търсенето на истината, а за разпространението на съответните убеждения. 9.2.3.2005.4 Религията винаги в значителна степен се изразяваше в обреди, ритуали, обичаи, церемонии и дугми. Като правило нея е разваляше неизменното пагубно заблуждение, иллюзията за избраността на народа. Принципните религиозни понятия Заклинание, инспирация, откровение, умилостивяване, живот след. Смъртта, тайнство, ритуал, изкупление, спасение, избавление, завет, скверност, очистване, пророчество, първороден грях, всичките. Водят началото си от ранните времена на изначалния страх от призраци. 9.2.3.3.1005.5 Първобитната религия представлява не нещо друго, а продължаване на борбата за материално съществуване в задгробния живот. Привързаността към такива убеждения означаваше разпространение на борбата за самоосигуряване в областта на въображаемия свят на призраците и духовете. Но, изпитвайки се да критикувате еволюционната религия, бъдете внимателни. Помнете, това, което е било, е исторически факт. И също така си спомнете, че силата на всяка идея се заключава не толкова в нейната достоверност или истинност, а по-скоро в нейната способност да пробудиш жив интерес в хората. 9.2.3.4.1006.1. Еволюционната религия не допуска изменения или ревизия, за разлика от науката тя не предвижда постепенно самокоригиране. Формиращата се религия внушава уважение за това, защото нейните привърженици вярват в нея като в истината, на теория, вярата, която някога е предадена на светците, трябва да бъде толкова окончателна, колкото и непогрешима. Култът се противи на развитието, тъй като истинският прогрес непременно води до видоизменения или унищожение на самия култ, затова ревизията винаги трябва да му бъде налагана със сила. 9.2, 1006.2 само два фактора са способни да модифицират и възвисят догмите на естествената религия натискът на бавно усъвършенстващите се нрави и периодическите просвещения епохалното откровение. И не е удивително, че прогресът беше бавен. В... Древността, прогресивния и изобретателен човек го убиваха като магиосник. Култът бавно се развива на периоди, обхващащи много поколения, вековни цикли. И при все това той се усъвършенства. Еволюционната вяра в призраците заложи фундамента за философията на бългооткровената религия, която с времето ще разруши суеверието, породило еволюционната религия. 1006.3 религията препятстваше социалното развитие по много начини, но без нея нямаше да има нито устойчив морал, нито етика, нито някаква значителна цивилизация. Религията породи много видове светска култура, скулптурата възникна от изготвянето на идоли, архитектурата, от строителството на храмове, поезията, от заклинанията, музиката, от религиозните песнопения, драмата, от ритуалните действия за получаване на помощ от духовете, танците, от сезонните празници. 9.2.3.7.1006.4, но отдавайки дължимата роля на религията в развитието и запазването на цивилизацията, следва да се отбележи, че Естествената религия направи също така много и за нанасене на вреда и ощърк на същата тази цивилизация, която в останалото укрепваше и поддържаше. Религията препятстваше промишлената активност и економическото развитие, тя прахосваше работната сила и пилеше пари, тя не винаги носеше полза на семейството, тя недостатъчно поощряваше мира и добрата воля, понякога пренебрегваше образованието и забавяше развитието на науката, тя прекомерно обедняваше живота в името на мнимото обогатяване след смъртта. Еволюционната религия, човешката религия, действително беше виновна за тези и много други грешки, заблуди и пропуски при все. Това тя поддържаше културната етика, цивилизования морал и социалното единение, подготви почвата за последващата бългооткровена религия, способна да компенсира тези многобройни еволюционни недостатъци. 9.2.3.8.1006.5 Еволюционната религия беше най струващата, макар и несравнимо ефективна, институция на човека. Човешката религия може да бъде оправдана само в светлината на еволюционната цивилизация. Ако човекът не беше усъвършенстващ се продукт на животинската еволюция, то такъв път на еволюционното развитие нямаше да има оправдание. 9.2.3.9.1006.6. Религията спомагаше за натрупване на капитал, че поощряваше някои видове труд, свободното време на духовниците съдейства за развитието на изкуството и натрупването на знания. Съответно, човешкият труд извлече голяма полза от всички тези ранни грешки на етическия метод. Шаманите, честни и нечесни, струваха изключително скъпо, но си струваха всички тези разходи. Учените, както и самата наука, се появиха в средата на паразитиращото духовенство. Религията укрепваше цивилизацията и осигуряваше приемствеността в обществото. Във всички времена тя изпълняваше функцията на полиция на нравите. Благодарение на религията в хората се появи дисциплина и самообладание, подготвили почвата за мъдростта. Религията е ефективен източник на еволюцията, безжалостно подгонващ ленивото и страдащо човечество, пребиваващо в естественото си състояние на интелектуална инерция, напред и нагоре, към по-високите нива на разума и мъдростта. 92310 Еволюционната религия това свещено наследство за възходящите създания с животински происход, трябва постоянно да се подобрява и облагородява за сметка на учистващото действие на дългооткровената религия и огненото огнище на истинската наука. 4. Дарът на откровението. 9241-1007,1 откровението е еволюционно, но то е винаги прогресивно. По цялото продължение на многовековната история на обитаемия свят, религиозните откровения стават все по мащабни и непрекъснато набират все по-голяма просветителска сила. Откровението е призвано да класифицира и очиства сменящите се едни други еволюционни религии. Но за да възвисят еволюционните енергии и да ги издигнат на ново ниво, такива божествени откровения трябва да излагат учения, не твърде далечни от образа на мисли и реакции на съответната епоха. Затова откровението не може да не се съотнася с еволюцията. 9242007,2, но независимо от техните външни връзки или происход, дългооткровената религия неизменно се характеризира с вяра в някакво божество, имащо висша ценност, и в една от концепциите за запазване на личната индивидуалност след смъртта. 9243 1007,3 еволюционната религия е чувствена, аналогична. Тя е реакцията на човека спрямо вярата в хипотетичния свят на призраците. И духовете спрямо човешкия религиозен рефлекс, който се възбужда. От осъзнаването на неведомия страх пред него. Белгооткровената. Религия се издига от реалния духовен свят, тя е отговор от свръхинтелектуалния космос на потребността на човека да вярва в вселенските божества и да разчита на тях. Еволюционната религия е изобразявала катошното блуждаене на човечеството в търсенето на истината. Дългооткровената религия е тази истина. 9244-1007,4 в историята е имало много случаи на религиозни откровения, но само пет от тях имаха епохално значение. Те бяха следните. 9245-1007,51. Ученията на Даламатия. За пръв път истинската концепция за първия източник и център беше провъзгласена на Орантия от корпуса от стоте члена на телесния персонал на принц Лигастия. Това разкриване на божеството се задълбочаваше в течение на повече от 300 000 години, докато не беше прекъснато от планетарното възстание и краха на просветителския режим. С изключение на дейността на Ван, далматинското отровение премина безследно практически за целия свят. Даже нодитите забравиха тази истина към времето на пристигането на Адам. От всички раси, възприели ученията на стоте, най-дълго ги запази червеният човек, но в религията на Америндите идеята за Великия Дух беше само мъглява представа, която значително се проясни и укрепи след съприкосновението с християнството. 9246-1007,62 Ученията на Едем Адам и Ева отново запознаха еволюционните народи с представата за всеобщия баща. Кръхът на първия Едем прекъсна адамическото откровение още предито да успее. Истински да се състои. Но претърпелите на учения на Адам бяха продължени от сифитските свещеници и някои от тези истини никога не умираха на Урантия. Ученията на сифитите измениха целият ход на развитието на религията в Леванте. И все пак към 2500 година до нея човечеството в значителна степен изгуби откровението, появило се в епохата на Адам. 9247-1007,73 Мелхиседек Салимски Изключителният син на Небадон положи началото на третото разкриване на истината на Урантия. Основните заповеди в неговото учение бяха доверието и вярата. Той учеше хората да се доверяват в всемогъщото милосърдие на Бога и провъзгласи, че вярата е този акт, благодарение на който човек се сдобива с Божието благоволение. Неговите учения постепенно се смесиха с вероученията и обредите сред различните еволюционни религии и съответно се превърнаха в тези теологични системи, които съществуваха на Урантия в началото на първото хилядолетие от християнската ера. 9.2.4.8.108.1.4. Исус от Назарет. Христос Михаил за четвърти път разкри на урантия понятието за Бога като за всеобщ баща, и от тогава това учение като цяло остава в сила. Същността на това учение бяха любовта и служенето, изпълненото с любов поклонение, което създанието син по собствена воля изразява в знак на признаване на преданата опека на Бога баща и като отговор на тази опека, доброволното служене, което такива създания синове посвещават на Своите братя, радвайки се на съзнанието за това, че при това те също така служат и на Бога баща. 9249008,25. Орантийските документи. Истинските документи, в това число и настоящият, представляват най-последното изложение на истината пред смъртните на Орантия. Тези документи се отличават от всички предидущи откровения, тъй като те не са подготвени само от една вселенска личност, а от много същества. Най-изчерпващо откровение може да бъде само достигането на Всеобщия баща. Всички останали видове небесна помощ са не повече от частични, преходни и практически приспособени към локалните условия във времето и пространството. Макар, че такива признания може би намаляват непосредственото въздействие и авторитетност на всички откровения, на Орантия настана време, когато подобни откровени заявления стават целесообразни, даже ако са свързани с риска да бъдат отслабени бъдещото въздействие и авторитетност на това най-последно от всички разкрития на истината пред смъртните раси на Орантия. Пет великите религиозни вождове 9251-1008,3 в еволюционната религия боговете се представят като подобни на човека. В дългооткровената религия хората ги учат, че те са божи и синове, крайно въплъщение на божествеността. В синтетическите учения, съставени от ученията на дългооткровения и продукти на еволюцията, концепцията за Бога е съчетание на следните фактори 9-2-5-2-1008-4-1 Предшестващите идеи на еволюционните култове. 9253-1008,52 възвишените идеали на бългооткровената религия. 9254-1008,63 Личните възгледи на великите религиозни вождове. Пророци и учители на човечеството. 9255-1008,7 Началото на много религиозни епохи беше положено. Животата и ученията на изтъкнати хора, мнозинството значителни нравствени движения в световната история беше породено от техните вождове. И хората винаги бяха склонни да се покланят пред вожда, даже ако при това страдаха неговите учения, да се покланят на личността на вожда, даже ако забравяха провъзгласяваните от него истини. За това има основания, в еволюционния човек живее инстинктивният стремеж към помощ свише и отвън. Този горещ стремеж е призван да изпревари появата на Земята на планетарния принц и последващите материални синове. Но орантия човекът беше лишен от тези свръхчовешки вождове и управители и за това се опитваше да попълни тази загуба, обкръжавайки своите човешки вождове с легенди за техния свръхестествен происход и чудотворен живот. 9 2 6 много раси смятаха, че техните вождове са се родили от девственици. Животът на такива хора изобилства с чудеса и всяка група неизменно вярва в завръщането на своя вожд. Племената на Централна Азия и до сега очакват завръщането на Чингисхан в Тибет. Китай и Индия такава личност е Буда, в Исляма, това е Мухамед, сред Америндите такъв беше Хесонанино на Моналонтон, древните юдеи, в мнозинството си, очакваха завръщането на Адам като материален управител. Във Вавилон Бог Мардук представляваше увековечената легенда за Адам, представата за Божия син, свързващото звено между човека и Бога. След появата на земята на Адам така наричаните Божии синове станаха обичайно явление между планетарните раси. 9257-1009,1, но независимо от суеверния и благоговен страх, който извикваха тези учители, те действително бяха у нези временни личностни опори, с помощта на които лостовете на дългоотпровената истина усъвършенстваха човешката нравственост, философия и религия. 9258-1009,2 за милион години от своята история човечеството издигна не една стотица религиозни лидери, от Онагардогуру Нанак. Неведнъж приливът на религиозна истина и духовна вяра се сменяше сотлив и в миналото всяко възраждане на урантийската религия се отъждествяваше с живота и ученията на някакъв религиозен вожд. Говорейки за учителите от последния период, може да се окаже полезно те да се обединят в седем основни религиозни епохи на постадамическата урантия. 9259100931. Сифитски период сифитските свещеници, възродили се под ръководството на Амусът, станаха велики учители в постадамическата епоха. Те проповядваха във всички андитски земи и най-дълго тяхното влияние се чувстваше сред гърците и шумерите, а също и индусите, сред които те се съхраниха до наши дни като индуските брамини. Сифитите и техните последователи се умяха частично да съхранят разкритата от Адам представа за троицата. 92510 2 Ерата на мисионерите на Мелхиседек Възраждането на орантийската религия стана възможно в значителна степен благодарение на усилията на проповедниците, подготвени от е Макивента Мелхиседек, който живееше и учеше в Салим почти 2000 години до Христа. Тези мисионери провъзгласиха, че вярата е отплата за божествено благоволение, и макар че техните учения не доведоха до непосредствената поява на новите религии, те станаха това основание, върху което на последващите учители на истината беше съдено да създадат религията на Орантия. 92511-1009,53 Постмелхиседекската ера Макар че в този период проповядваха както Аменемоп, така и Ехнатон, изтъкнат религиозен гений на постналхиседекската ера Стана Мойсей, вождат на една от групите от левантийски бедуини и основател на юдейската религия. Мойсей учеше на монотеизъм. Той каза, слушай, Израилю, Господ, Бог наш, е един Господ, Господ е Бог и няма друг Бог освен Него. Той упорито се стремеше да изкорени от своя народ останките от култа към духовете и даже изискваше смъртно наказание за неговите привърженици. Монотеизмът на Мойсей беше фалшифициран от неговите приемници, но в последствие те действително се върнаха към много от неговите учения. Величието на Мойсей се заключава в неговата мъдрост и прозорливост. Много хора притежаваха по представа за Бога, но никой никога не е постигал такъв успех в обръщането на голям брой хора в толкова прогресивна вяра. 92512 1009,64 6 век до Христа в течение на този век, един от най-великите периоди на религиозното пробуждане за цялата история на Урантия, се появиха много провъзгласяващи истината хора. Сред тях е необходимо да споменем Гаутама, Конфуци, Лаутза, Заратостра и учителите на джейнизма. Ученията на Гаутама получиха. Широко разпространение в Азия и милиони хора го почитат като Буда. Конфуций беше за китайския морал това, което беше Платон за гръцката философия, и макар ученията и на единия, и на другия да оказаха въздействие на религията, строго погледнато, нито един от тях не беше проповедник, Лаут задолови повече от Бога в дао, отколкото Конфуций в хуманността или Платон в идеализма. Зарад остра, макар и попаднал под силното влияние на господстващата представа за двойствеността на духовния свят, неговите добро и зло начала, заедно с това определено възвиси идеята за единното и вечно божество и окончателните победи на светлината над тъмнината. 9-2-5-1-3, 3 5 първи век след Христа. Като религиозен учител Исус Назаренин започна своя път от култа, създаден от Йоанн Кръстител, и доколкото можа, се отдалечи от съблюдаването на пустите и външната обредност. Освен Исус много велики учители в тази ера бяха Павел Тарсенин и Филум Александрийски. Техните религиозни представи изиграха главна роля в еволюцията на вярата, която носи името на Христа. 9.2.5.1.4.1010.2.6 Шести век след Христа Мухамед основа религия, превъзхождаща много учения от това време. Той излезе с протест против социалните изисквания, които се съдържаха във въроученията на чуждоземците и против необрезаността на религиозния живот на своя собствен народ. 92515 1010,37. 15 ти век след Христа. Този период се ознаменува с две религиозни движения, разкол на християнството на Запад и поява на новата синтетическа религия на изток. В Европа формализираното християнство достигна такава степен на негъвкавост, при която понататъшният растеж беше несъвместим с единството. На изток Нанак и неговите последователи обединиха ученията на исляма, индуизма и будизма в сейхизма, една от най-прогресивните религии в Азия. 9.2.5.1.6.1010.4 Бъдещето на Орантия несъмнено е свързано с появата на учители за религиозната истина, бащинството на Бога и братството на всички създания. Остава само да се надяваме на това, че страстните и чисти сърца на тези бъдещи пророци ще бъдат посветени не толкова на укрепването на междурелигиозните бариери, колкото на разширяването на религиозното братство между вярващите в духа, многобройни привърженици на различни интелектуални богословски теории, които са толкова характери за Орантия и Сатания. 6. Съставните религии 9261 1010,5 Орантийските религии на 20 век представляват. Интересен материал за изследване на социалната еволюция на религиозното влечение при човека. Много вероучения почти не се измениха от времето на култа към духовете. Като класа, африканските пигмеи нямат религиозни реакции, макар че някои от тях в някаква степен вярват в духовната среда. Днес те се намират на този стадий на развитие, на който беше първобитният човек в началото на еволюцията. На религията. Основата на примитивната религия беше вярата в живота след смъртта. Поклонението на личностния Бог свидетелства за еволюционния прогрес, даже първия етап на откровението. Сред дейките се развиха само най-примитивните религиозни обреди. Още сравнително неотдавна най-неопределените представи за Бога съществуваха сред ескимосите и америндите, които вярваха в духове и имаха смътна представа за живота след смъртта. Сред съвременните австралийски аборигени има само страх пред духовете, боязън от тъмнината и примитивно поклонение пред предците. При золосите едва сега се появява религия, основана на страха пред духовете и на жертвоприношенията. Много африкански племена освен тези, които изпитаха влиянието на християнските и мюсюлмански мисионери, още не са се издигнали в своето религиозно развитие над нивото на фетишите. Но някои групи отдавна се придържат към идеите на монотеизма, като например потомците на древните тракийци, които вярваха също в безсмъртието. 10,6 на Урантия еволюционната и дългооткровена религия се развива рамо до рамо, обединявайки се и сръствайки се с разнообразните теологични системи, съществуващи в света от времето на съставяне на настоящите документи. Може да се предложи следният списък на тези религии на Урантия от 20 век, 9263-1011,1. Индуизъм – най-древната. 9264-1011,22. Иудаизъм 9 две 6 5 и Будизъм 92 66 и 11 4, 4. Конфуциански учения. 92 6 и 11 55. Дълски въроучения учения Д 968 и 11 цяло и 92 6 9 и 11цило 7, 7. Шинтуизъм. 92 61 ну,хи и 11 8. 8. Джайнизъ 92 6ед1еднохиля 11 цяло 9 дев. Христианство 92 6ед12 11 цяло и 1010. Ислям 92 63ля 11 цяло и 11 10. Сейхизъм, новата Все хизъм найновата 9. 1114,12, най-развитите религии на древността бяха юдиизмът и индуизмът и всяка от тях оказа огромно влияние върху историята на развитието на религията на изтока и запада. Както индусите, така и юдеите вярваха в бълговдъхновеността и бългоотпровеността на своите религии и смятаха, че всички останали учения са изкривени форми на единствената истинска вяра. 92615 11,13 Индия е разделена между привържениците на индуизма, сейтхизма, исляма и джайнизма, при което всяка изобразява Бога, човека и Вселената в свое, отличаващо се от другите разбиране. Китай се придържа към дълските учения и конфуцианството. В Япония почитат шинтуизма. 92616 1011,14 Велики междунационални и междурасови учения са юдаизмът, будизмът, християнството и ислямът. Регионите обхванати от будизма се простират от Оцейлон до Бирма, през Тибет и Китай до Япония. Будизмът не можа да се приспособи към нравите на много народи и в това отношение е сравним само с християнството. 92617111.15 Древноеврейската религия заключава в себе си. Философският преход от политеизма към монотеизма, тя е еволюционно свързващо звено между религиите на еволюцията и религиите на Откровенията Древните евреи са единственият от народите на Запада, преминал целия път от ранните еволюционни богове чак до Бога на Откровението. На широко разпространение тази истина получи само в дните на пророк Исея, който за пореден път учеше на смесена представа, обединяваща националното божество и в съобщия Творец О, Господ Сеавалт, Бог на Израил, Ти, Боже, Само ти един, Ти сътвори небесата и земята. В своето време надеждата за спасение на западната цивилизация се свързваше с възвишените древноеврейски концепции за добродетелите и прогресивните елински представи за красотата. 92618-1011,16 Християнската религия е религия за живота и ученията на Христос, основана на юдаизма, модифицирана чрез освояване на някои учения на зороастризма и гръцката философия и формулирана предимно от трима индивиди – Филон, Петър и Павел. От времето на Павел тя претърпя цял революционни изменения и до толкова се проникна от западния дух, че много на европейски народи съвсем. Естествено гледат на християнството като на чуждо откровение на Чуждороден бог и за чужденци. 92619 1011,17 Ислямът е религиозно-културна общност в Северна Африка, Левант и Югоизточна Азия. Именно еврейската теология в съчетание с последващите християнски учения превърна исляма в монотеистична религия. Привържениците на Мухаммед бяха озадачени от напредничавите учения за Троицата, за тях беше непонятна доктрината за трите божествени личности като едно божество. Опитът внезапно да бъде склонен еволюционният разум към възприемането на прогресивната бългоотпровена религия на истината винаги е съпроводен с големи трудности. Човекът е еволюционно създание и трябва да придобие своята религия основно с помощта на еволюционни методи. 92620-1012,1 в своето време поклонението пред предците е било явен прогрес в религиозната еволюция, но толкова удивителен, колкото и печелен е фактът, че тази примитивна идея се запазва в Китай, Япония, Индия наред с изобилието от относително по-прогресивни възгледи, например, будизма и индуизма. На запад поклонението пред предците прерасна в преклонение пред националните богове и почитание пред народните герои. В 20 век тази националистична религия на преклонението пред героите се проявява в различните радикални и националистически светски течения, характерни за много нации и народи на Запада. Сходно отношение се среща в знамените университети и големи промишлени общности на англоязичните народи. Не е твърде далечна от тези представи идеята за това, че религията е само общ стремеж към щастлив живот. Националните религии са не повече от връщане към древноримското поклонение пред императора и към шинтуизма поклонението пред държавата. В образа на императорското семейство. 7 Понататъчната еволюция на религията. 9271 1012.2 религията никога няма да може да стане научен факт. Философията действително е способна да се опира на научна основа. Но религията винаги ще бъде или еволюционна, или богоотрувена, или тяхното възможно съчетание, каквото е тя в днешния свят. 9272 2012.3 новите религии не се изобретяват или съзряват, или възникват като внезапно откровение. Всички нови еволюционни религии са само развиващи се отражения на древните вероучения, нови адаптации и приспособления. Старото не спира да съществува, то се слива с новото, подобно на това, както се се зароди и разцъфтя на почвата и от формите на индуизма, будизма, исляма и другите култове от това време. Първобитната религия се отличаваше с по-голяма демократичност, дивакът с лекота заимстваше и споделяше. Едва с появата на бългооткровената религия възниква теологичният егоизъм с неговото диктаторство и нетърпимост. 9273-1012,4 Всички многобройни религии на Орантия са добри в тази степен, в която довеждат човека до Бога и позволяват на човека да осъзнае Отеца. За всяка религия би било заблуда да се смята, че нейните положения са истината, такива възгледи говорят повече за теологично невежество, отколкото за убеденост на вярата. Не съществува нито една орантийска религия, която да не би могла с полза за себе си да изучава и освоява най-добрите от истините, съдържащи се във всички други вероучения, тъй като всичките съдържат истината. Вярващите биха се здобили с по-голям успех, заимствайки най-доброто от живата духовна вяра на своите ближни, отколкото понасяйки онова по-лошо, което и до сега присъства в техните суеверия и изживели себе си ритуали. 9, 2, 7, 4, 1012,5 всички тези религии са се появили в резултат на. Различни интелектуални реакции на хората спрямо еднакво духовно. Ръководство. Те никога няма да се здобият с еднообразието на ученията, догматите и ритуалите, тъй като всичко това е интелектуално. Но те са способни да достигнат и някога ще постигнат единството на истинското поклонение на Вселенския Отец, тъй като то е духовно, а в духа, и такава е извечната истина, всички хора са равни. 9.2.7.5.1012,6. Ценностите, осъзнавани от примитивната религия, в много отношения бяха материални, но цивилизацията възвисява религиозни ценности, тъй като истинската религия е посвещаването на аз, а на съществени и висши ценности. Според развитието на религията етиката става философия на морала, а моралът средство за самодисциплина, опираща се на критериите за висшите значения и ценности божествените и духовни дари. Така религията става стихийна и изтънчена страст, този жив опит, който се отдава на предаността на любовта. 9276 6 1013,1. Качеството на религията се определя от следните фактори: 9-27-7 1013,2-1. Еднакви ценности преданост. 9-27-8 1013,32. Дълбочина на значението способност на индивида за идеалистично възприемане на тези висши ценности. 92791013,43. 1013,43. Интензивност на посвещението, степен на привързаността към тези божествени ценности. 92710 Свободен прогрес на личността по космическия път. На идеалистичния духовен живот, осъзнаване статута на Божия Сини. Нескончаемото развитие в статута гражданин на Вселената. 92711-1013,6 Развитието на религиозните значения в самосъзнанието. На детето се извършва тогава, когато то прехвърля своите представи за всемогъщество от своите родители на Бога. И целият религиозен опит на такова дете зависи от това, което е преобладавало в неговите отношения с родителите – страх или любов. На робите винаги им беше изключително трудно да превърнат своя страх пред господаря в любов към Бога. Цивилизацията, науката и прогресивните религии трябва да освободят човечеството от тези страхове, породени от благоговения ужас, който предизвикваха природните явления. Затова просвещението трябва да избави образованите смъртни от всякаква зависимост от посредниците в общуването с божеството. 9.2.7.1.2.1013.7 тези промеждутъчни стадии на идолопоклоннически колебания в преноса на благоговение от човешкото и видимото към божественото и невидимото са неизбежни, но до тяхното намаляване трябва да доведе осъзнаването на помощта, която оказва вътрешният божествен дух. При все това огромно влияние на човека оказваха не. Само неговата представа за божеството, но и характерът на героите. Избрани от него за почитание. Крайно прискърбно е, че тези, които стигнаха до поклонение пред Божествения и възкръснал Христос, не забелязаха човека, доблесния и храбър герой, Ишуа бен Йосиф. 9.2.7.1.3.1013.8 Съвременният човек притежава адекватно религиозно съзнание, но неговите вероисповедни обичаи са объркани и дискредитирани от ускорените социални метаморфози и безпредседентното развитие на науката. Мислещите мъже и жени имат нужда от преосмислена религия и това изискване ще принуди религията да направи преоценка на своите ценности. 9.2.7.1.4.1013.9 на съвременните хора се налага да коригират човешките ценности в живота на едно поколение в по-голяма степен, отколкото това беше правено за последните 2000 години. Всичко това влияе на общественото отношение към религията, тъй като религията винаги е и начин на живот и начин на мислене. 92715-1013,10 Истинската религия винаги е длъжна едновременно да бъде и вечен фундамент, и пътеводна звезда за всички устойчиви цивилизации. 92716-1013,11 Представено от Мелхиседек от Небадон Книгата Орантия Документ 92 части съдържание Документ 94 Документ 93 Емакивента Мелхиседек 9301 10, 1 Мелхиседек са широко известни като изключителни синове предвид поразителния спектър от задачи, изпълнявани от тях в световете на локалната Вселена. При възникването на всяка извънредна ситуация или при необходимост да се предприеме нещо необичайно, с изпълнението на задачата често се залавя един от Мелхиседек. Отличителното свойство на синовете от тази категория е способността да действат в изключителни обстоятелства и на най-различни нива на Вселената, чак до физическото ниво на проява на личността. Такава широка способност за функционално изменение на личността притежават в известна степен само носителите на живота. 9302014,2 Вселенските синове от категорията Мелхиседек бяха необичайно активни на Урантия. Корпус от 12 синове Мелхиседек служеше тук заедно с носителите на живота. Следващият корпус от 12 синове започна да изпълнява задълженията на планетарни попечители скоро след бунта на Калигастия и остана на власт чак до пристигането на Адам и Ева след падението на Адамни. Ева тези 12 Мелхиседек се върнаха на Орантия и продължиха да служат като планетарни попечители до тогава, докато Исус Назарянин, като син човешки, стана фактическият планетарен принц на Орантия. Едно инкарнацията на Емакивента. 9.3.1.1.1014,3 -10 в течение на хилядолетията, последвали провала на мисията на Адам на Орантия, съществуваше опасност от пълна загуба на дългоотровената истина. Независимо от своя интелектуален прогрес, човешките раси постепенно регресираха в духовно отношение. Около 3000 години до нея представата за Бога стана крайно разтеглива в съзнанието на човека. 9.3.1.2014.10.4.12. 10, попечителски Мелхиседек знаеха за предстоящото посвещаване на Михаил на тяхната планета, но не знаеха колко скоро ще стане това. Затова, след сериозно съвещание, те изпратиха до Всевишните най-демия молба за вземане на мерки за запазването на Орантия на светлината на истината. Тяхната молба беше отхвърлена с заповед, гласеща, че воденето на всички дела на 606, тата планета на Сатания се намира в ръцете на попечителските Мелхиседек. След това попечителите се обърнаха за помощ към бащата Мелхиседек, но им се наложи да се задоволят със съвета да. Действат по свое осмотрение, подкрепяйки истината по най. Приемливия начин чак до пристигането на посвещенческия син. Който ще възстанови планетарните права и приключи с безправието и неопределеността. 9313-1014,5, именно поради това, че на Мелхиседек им се наложи изцяло да разчитат на собствените си сили. Един от планетарните попечители, Емакивента Мелхиседек, доброволно се заеде да извърши това, което беше извършвано само 6 пъти за цялата история на Небадон. Да се въплати на Земята като смъртен обитател на дадения свят, да се посвети на оказването на планетарна помощ в ролята на извънреден син. Селвингтонските власти дадоха своето съгласие и в Палестина, недалеч от това място, където предстоеше да се появи град Салим, стана физическата инкарнация на Емакивента Мелхиседек. Цялата процедура по материализацията на този син Мелхиседек беше изпълнена от планетарните попечители при участието на носителите на живота, някои главни физически регулатори и други небесни личности, намиращи се на Орантия. 2. Е Салимският мъдрец. Д. 3, 2, 1, 1015,1, Емакивента беше посветен на човешките раси на Урантия 1973 години преди раждането на Исус. Неговата поява беше незабележителна, неговата материализация премина незабелязано за човешките очи. За пръв път смъртен човек го видя в този паметен ден, когато той влезе в палатката на Амдон, халдейски пастир с шумески происход. Той обяви за своята мисия с простите думи отправени към този пастир, аз съм Мелхиседек, свещеник на Ела Елион, Всевишния и единствен Бог. 9.3.2.2015.2, когато пастирът дойде на себе си от изумление, той засипа непознатия с въпроси, след което помоли Мелхиседек да сподели с него трапезата му. И за пръв път за целия си дълъг път във вселената емакивента вкуси материалната храна, която предстоеше да го поддържа в продължение на 94 годишния му живот като материално същество. 9.323 1015.3 в тази нощ, докато си говореха под звездите, Мелхиседек пристъпи към своята мисия по разкриването на истината за реалността на Бога. Когато, емахвайки широко с ръка, той се обърна към Амдон и каза: Елелион, Всевишният, е създател на звездите и на Босвода, точно както и на тази земя, на която живеем и Той е също така Висшия Бог на небесата. 9324-1015,4 за няколко години Мелхиседек събра около себе си група ученици, последователи и вярващи, които образуваха ядрото на бъдещата Салимска община. Скоро по цяла Палестина той вече беше известен като свещеника Елелион, Всевишният и Салимският мъдрец. В обкръжаващите племена често го наричаха Салимски шейх или цар. Салим беше това място, което след изчезването на Мелхиседек се превърна в град Явусе, в последствие наречен Иерусалим. 9325-1015,5 по своята външност Мелхиседек напомняше представител на смесените нудицки и шумерски народи на това време. Той достигаше около 180 см на височина и имаше внушителен вид. Той говореше на халдейски и владееше. Половин дози на други езици. По своя манер да се облича, той приличаше на хананските свещеници с изключение на това, че на гърдите си носеше емблема с три концентрични кръга, приятият в сатания символ на резката троица. В течение на неговото служене тази емблема стана за неговите последователи до толкова свещена, че те не смееха да я използват и след няколко поколения тя беше забравена. 9.3.2.6.1015.6 Макар че по своя начин на живот Емакивента приличаше на мъж от дадения свят, той не се ожени, но и не можеше да остави на Земята потомство. Независимо от това, че неговото тяло напомняше на тялото на човек от мъжки пол, то в действителност се отнасяше към този тип специално създадени тела, от които се ползваха стоте материализирани члена на персонала на принц Калигастия с изключение на това, че то не съдържаше в себе си жизнената плазма на някой от човешките раси. Нямаше го на урантия и дървото на живота. Ако е Макивента беше останал на Земята дълго време, неговият. Физически механизъм щеше да започне постепенно да се разрушава. Но той завърши своята посвещенческа мисия на възраст 94 години, дълго преди да започне дезинтеграцията на неговото материализирано тяло. 9.3.2.7.1060.1. Инкарнираният Мелхиседък получи настройчик на съзнанието, който пребиваваше в тази свръхчовешка личност като временен наблюдател и възпитател на плата, набирайки опит и практически запознавайки се с урантийските проблеми и методиката на пребиваване в инкарниран син. Именно този опит позволи на този дух на отеца доблесно да функционира в човешкия разум последващия син Божи, Михаил, когато той се появи на земята в плът. Това е единственият настройчик на съзнанието, който е действал в разума на две същества на Орантия, но и двата разума бяха както божествени, така и човешки. 9.3.2.8.1016.2 10, по време на своята инкарнация в плът Емакивента. Поддържаше пълноценна връзка с един от члена на корпуса на планетарните попечители, но той не можеше да общува с другите категории небесни личности. С изключение на контактите с попечителските мелхиседек, възможностите на Емакивента да установява връзка с свръхчовешките разумни същества не се отличаваха от възможностите на човека. Три ученията на Мелхиседек. 93 След изминаването на 10 години Мелхиседек създаде свое училище в Салим, вземайки за образец древната система, изработена от сифитските свещеници на втория Едем. Даже понятието десетина, въведено по-късно от новообърнатия във вярата Авраам, беше също така почерпено от оцелелите предания, разказващи за методите на древните сифити. 9.3.3.2.016.4 Мелхиседък учеше на концепцията за единния бог, всеобщото божество, но позволяваше на хората да свържат това учение с бащата на съзвездия Норлатядек, когото той нарече Ела Елион, Всевишния. Мелхиседък пазеше почти пълно мълчание по отношение на статута на Луцифер и положението на делата в Ярусем. Едва след като завърши посвещението на Михаил, Ланафорк, властелинът на системата, започна активно да се занимава с проблемите на Урантия. За повечето ученици на Салим Едения беше небесата, а всевишният Бога. 93331610.5, трите концентрични кръга, взети от Мелхиседек като символ на своето посвещение, от повечето ученици бяха изтълкувани като символ на трите Църства, на хората, ангелите и бога. На тях им беше позволено да си останат с това убеждение, за цялото пребиваване на Мелхиседек на земята само няколко от неговите последователи узнаха, че тези три кръга символизират безкрайността, вечността и всъобщността на райската троица, източникът на божествена поддръжка и ръководство, даже Авраам беше склонен да смята. Че тази емблема обозначава тримата всевишни на Едемия и на него му беше казано, че тримата всевишни действат като един. Обучавайки на концепцията за троицата, символично изразена в тази емблема, Мелхиседек обикновено се съотнасяше с тримата представители на Категорията Ворондадек от съзвездие Норлатядек 9334-1060,6, общувайки със своите неискушени последователи Мелхиседек ограничаваше своето учение до факта на управлението на Всевишните на Едемия, боговете на Орантия. На някои хора той учеше на посложната истина, разказвайки им за ръководството и организацията на локалната вселена, а на своя блестящ последовател Нордан, който беше кенеанин и на неговата увлечена група, той разкриваше истината за свръхселената и даже за хавуна. 9-3-3-5-1016,7 членовете на семейството Катру, в което Мелхиседек. Преживя повече от 30 години, знаеха много от повисшите. Истини ги пазеха в своя род чак до раждането на техния прославен потомък Мойсей, който наследи от тях увлекателното предание за времената на Мелхиседек. Това предание се предаваше от поколение на поколение от страна на бащата, а също така и от други източници от страна на майката. 9.3.6.1016.8. Мелхиседек учеше своите последователи на всичко това, което можеха да възприемат и освоят. Даже много съвременни идеи за небесата и земята, за човека, за Бога и ангелите не са се отдалечили много от тези учения на Мелхиседек. На този велик учител подчини всички на доктрината за единния Бог, Вселенското божество, Небесния създател, Божествения Баща. Поставики акцент именно на това учение, Мелхиседек апелира към човешката потребност от поклонение, а също така готвеше пътя и за последващата поява на Михаил като син на същия този всеобщ баща. 9.3.3.7.1017,1 -10 Мелхиседек учеше, че в определения част друг син Божий ще дойде, както него, в плът, но че той ще бъде роден от жена. Именно за това многобройните последващи учители смятаха, че Исус е свещеник или свещенослужител, навеки подобен на Мелхиседек. 9338 10, 2 така Мелхиседек прокара пътя и подготви полето за дейност за световното разпространение на монотеизма, необходими за посвещаване на истинския райски син на единния бог, толкова ярко описан им като отецът на всичко съществуващо и представен на Авраам като бог, готов да приеме човека с единственото условие за лична вяра. И когато Михаил се появи на земята, той потвърди всичко, на което учеше Мелхиседек по отношение на райския баща. 4. Религията на Салим 93-4-1 и3 10, обредите на салимското вероисповедание бяха много прости. Всеки човек поставил своя подпис или личен знак на глинените таблички, списъците на пътството на Мелхиседек, заучаваше и приемаше следното вероучение. 9342 4 2 107041 10, Вярвам в Елаелион, Всевишния бог, единствения всеобщ баща и създател на всичко съществуващо. 93-4-3 Приемам завета на Мелхиседек от Всевишния, който ме дарява с Божието благоволение заради моята вяра, а не заради жертвоприношенията или изгорените приношения. 9344 10, Обещавам да изпълнявам седемте заповеди на Мелхиседек и да разказвам на всички хора благата вест за този завет в Всевишния. 9345-1070,7 10, В това се заключаваше символа на вярата на Салимската община. Но даже такава кратка и проста декларация за вяра беше прекалено сложна и прогресивна за хората от онова време. Те просто не можеха да разберат как може да се получи божествено благоволение за нищо, с помощта на вярата. Те бяха напълно уверени в това, че човек се ражда длъжник пред боговете. Прекалено дълго и твърдо убедено те бяха принасили своите жертви и дарове на жреците, за да са способни да разберат благата вест, спасението, божественото благоволение, е безплатен дър за всички унези, които вярват в завета на. Мелхиседек Даже това, което Авраам, макар и не до край, вярваше, му вмениха в праведност. 9-3-4-6-1007-10-8 Седемте заповеди, провъзгласени от Мелхиседек, бяха съставени в духа на древния виш закон на Далматия и много напомняха седемте наставления, които се изучаваха в училищата на Втория Едем. Ето как звучаха заповедите на религията на Салим. 9-3-4-7-1007-10-9-1. Не се покланяй на никакъв бог освен на висшия създател на небесата и земята. 93, 4, 8, 10170,102. Не се съмнявай в това, че вярата е единственото условие за вечно спасение. 9,3-4, 9, 9 10170 11, и 113. Не произнасей лъжливо свидетелство. 93-4, едно 0, 1017, 124. Не убивай. 93, 4, 1, 1, 1070, 13, Не кради. 93412 4, 1, 2, 93413 1018,27. Почитай своите родители и по възрастните. 93414 1018,3, макар че в общината жертвоприношението се забраняваше. Мелхиседек добре разбираше колко трудно се изкореняват старите обичаи и благоразумно предложи на тези хора хляб и вино вместо предишното жертвоприношение от плът и кръв. Написано е, Мелхиседек, царят Саламски, изнесе хляб и вино. Но даже това предпазливо нововъведение не се овенча с пълен успех, в покрайнините на Салим всяко от различните племена имаше свои допълнителни центрове, където те извършваха жертвоприношения и изгаряха дарения. Даже Авраам прибягна към тази варварска практика след победата на Кедорлаумер, той просто не можеше, а се успокои. Докато не принесе традиционната жертва. И Мелхиседък така и не успя напълно да изкорени тази склонност към жертвоприношенията от религиозните обреди на своите последователи, даже и на Авраам. 9.3.4.1.5.1018.4, както и Исус, Мелхиседек строго се придържаше към своята посвещенческа мисия. Той не се опита да измени нравите и обичаите на света, да усъвършенства хигиеничните норми или научните истини. Той дойде, за да изпълни две задачи: да запази истината за единния Бог и да подготви пътя за последващото смъртно посвещение на райския син на този всеобщ баща. 93416 В продължение на 94 години Мелхиседек учеше в Салим на основите на благоотрувената истина и в течение на това време Авраам три пъти посети занятията в неговото училище. Накрая той се обърна във вероучението на Салим, ставайки един от най-блестящите ученици и последователи на Мелхиседек. 5. Избирането на Авраам 93 10186 макар че да се говори за избран народ, може да е заблуждение. Няма да е грешка да наречем Авраам избран човек. Мелхиседък действително възложи на Авраам отговорността за запазването на истината за единния бог в противоположност на господстващата вяра в множество божества. 9 3 10187 изборът на Палестина като място на дейност на Мелхиседък отчасти се обяснява с желанието му да влезе в контакт с семействата, в които може да се роди бъдещият вожд. По времето на инкарнацията на Мелхиседек на Земята имаше много семейства така добре подготвени за възприемането на Салимското учение, както и семейството на Авраам. Непомалко надарени семейства съществуваха сред червените и жълти хора, а също така и сред потомците на андитите на Запад и Север. От друга страна, обаче, нито един от тези райони не беше толкова благоприятно разположен за бъдещата поява на Мелхиседек на Земята, както източното крайбрежие на Средиземно море. Мисията на Мелхиседек в Палестина и последващата поява на Михаил сред евреите в огромна степен се определяха от географията, от разположението на Палестина в центъра на търговията, пътешествията и цивилизацията на тази епоха. 9353 известно време попечителските Мелхиседек изучаваха предшествениците на Авраам и бяха уверени в това, че в едно от поколенията ще се появят потомци, отличаващи се сум. Инициативност, прозорливост и прамота. Децата на Фара, бащата на отговаряха на всички тези очаквания. Именно възможността да се установи връзка с тези разностранни деца имаше голямо значение за появата на Емакивента в Салим, а не в Египет, Китай, Индия или сред северните племена.